Добро утро в четвъртък, 17 ноември, от мен Симеон Иванов, Ангел Бончев, Десислава Францова и Тодор Беров. Следващите повече от 3 часа в ефира на БНТ проследяваме важни теми от обществен интерес. Габриела Гаврилова е редактор на ефира днес, ето и малка част от предаването ни. След ракетата отклонила се от украинската система за противовъздушна отбрана, паднала в източна Полша и изправила на щрек НАТО и света, разглеждаме реакцията на Алианса и последиците от инцидента, довел и до смъртта на двама цивилни. Беше ли премерена реакцията на световните лидери и как това променя отношенията между изтока и запада? Коментар след новините в 8 на бившите министри на отбраната Ангел Найденов и Велизар Шеламанов, както на дипломата Елена Поптодорова, а и на бившия министър на външните работи Ивайло Калфин. Ще говорим, разбира се, и за политика. БСП след консултациите при президента Румен Радев. Как виждат бъдещата форма на управление? Защо бързо настояват за връчване на мандати и с кого биха решили формулата на властта? Борислав Гуцанов от Левицата ще бъде гост на денят започва. И още, отпаднаха всички задължителни мерки за COVID. До кога ще се задържи така и идва ли края на COVID-пандемията? Или просто временно ще забравим за нея? Кои са другите не по-малко опасни сезонни вируси? Всичко това ще коментираме с професор Ива Христова. И 2 дни преди бойния празник на сухопътните ни войски ще говорим с генерал-майор Михаил Попов за състоянието на българската армия, предизвикателствата пред мъжете и жените, които служат на родината, както и за охраната на границата и колективната отбрана в рамките на НАТО. Сега, преди да погледнем към новините, с които започва днешния ден, ето и анкетата. Питаме ви, дали си заслужава да бъдат отделени средства за отбрана за сметка на по-малко пари за социални разходи. Знаете, държавните финанси няма как да покрият и двата аспекта. Затова това е един важен и навременен въпрос на фона на събитията в Украина и не само. Но като казахме преди малко новини, да чуем как започва днешния ден и какви са акцентите. Ангеле, добро утро. Добро утро, Симеоне. Добро утро и на нашите зрители. Разбира се, темата с падналите ракети в Украина ще бъде една от тези, които ще засегнем в новините. Правната комисия в парламента прие също така връщането на избора дали да се гласува с бюлетина или машина. Подробностите след малко. Ден 7 на издирването на малкия Александър от Перник. Все повече надделява мнението, че детето всъщност не е просто изчезнало, а е било отвлечено, но за сега няма нищо конкретно, което да ни насочва към това. Отвлечено все пак означава, че можем да се надяваме скоро да бъде намерен жив и здрав, нещо, което вече... Да. Нещо, което може би вече седми ден цялата страна иска истински. Но сега поглеждаме и към спорта. Какво се случи вчера в Кипър? Десислава. Добро утро. Вчера в Кипър националният ни отбор по футбол постигна трета поредна победа под ръководството на новия селекционер Младен Кръстайч. Головете отбелязаха Кирил Десподов и Спас Делев, а отбора ни победи с 2 на 0 Кипър в гостуването си, но в контрола. Ще си говорим за тенис, както и за волейбол. При Хебър не се развиха толкова добре нещата и волейболният ни тим допусна загуба в групите на Шампионска лига. В тениса обаче Новак Джокович и Стефанос Циципас продължават към финалния ATP турнир, където ще бъде много напечено. Тема ще бъде световното първенство, до което остават броени дни. Контрол или не, победата си е победа. Днешния ден започва сякаш с по-меко време, но какво ще бъде времето в следващите часове? Тодор Беров ще ни казва. Добро утро. Добро утро, Симе. Днес са валежите, които започнаха вчера в Западна България, ще обхванат и източните райони. Ще вали дъжд в близките дни, а с очакването съществено застудяване ще има и валежи от сняг. Подробности след малко в прогнозата. Добро утро, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. Днес ще преобладава облачно време, а валежите ще обхванат и източните райони. Ще бъде ветровито, но в следобедните часове валежите ще спират първо в Западна България, а облачността ще започне да намалява. Максималните температури ще бъдат между 11 и 18 градуса, София около 9. По Черноморието също ще бъде ветровито с валежи след обяд, които до края на деня ще спрат. Вълнението в морето ще бъде слабо. И в планините ще вали, като над 1200 метра дъждът ще се примесва със сняг. По високите части ще се образува снежна покривка, след обяд валежите ще спират и облачността ще се разкъсва. Ще бъде ветровито с умерен и временно силен вятър от запад-северо-запад. Утре ще превалява слабо и само на отделни места. В събота валежите ще обхванат отново цялата страна и в неделя и понеделник ще има райони с значителни количества. Температурите ще се понижават по-съществено в северо-западна България и през нощта срещу понеделник дъждът там ще се примесва със сняг.
Такава е прогнозата за времето. Останете с новините и Ангел Бончев. След инцидента в Полша и извънредната среща на НАТО, за ходовете и стратегиите. Как ще продължи издирването на 12-годишния Александър и има ли нови версии на разследващите? БСП след консултациите при президента ще се сформира ли правителство и какви са условията на левицата за подкрепа? Депутатът Борислав Гуцанов. Как да пазаруваме разумно? Съветите преди предстоящия черен петък. Здравейте отново. Днешния ден започва далеч по-спокойно от вчерашния, след като повече подробности относно инцидента в Полша от онзи ден вечерта станаха ясни. Както разбрахме, ракета, отклонила се от украинската система за противовъздушна отбрана, е паднала на територията на Полша. Това, разбира се, в първите мигове изостри притесненията, че може да става дума за това, че войната излиза извън своите рамки, за това, че НАТО би могъл да бъде въвлечен да се активира член 4 или член 5. За щастие, нищо от това не се случи, а както чухте, ще коментираме този инцидент от различни гледни точки. От военно-стратегическа, от дипломатическа. Част от нашите гости днес ще бъдат Ангел Найденов, бивш министър на отбраната, както и Велизар Шаламанов, Елена Поптодорова и Ивайло Кафи. Но сега да погледнем накратко именно към инцидента и това, което стана ясно за момента. Вчера и Полша, и НАТО, и Съединените щати, всички по-големи световни играчи останаха и реагираха предпазливо и уравновесено, докато не бъдат установени всички факти. В крайна сметка, полските власти съобщиха, че няма достатъчно доказателства, които да сочат към това, че става дума за умишлено нападение. Стана ясно, че просто се задейства украинската противовъздушна отбрана и отклонила се ракета и отнела живота на двама в източните части на Полша. Разследването все още не е приключило, но и от НАТО не виждат индикации за умишлено нападение. Шеводов, само на около 6 км от границата с Украина, се учи да живее в нова реалност. В обикновено притихналото село има много полиция и медии. Около 5 следобед вчера експлозия избухна в селскостопанска постройка и уби двама души. Страх ме е, цяла нощ не съм спала. Гледам телевизия от сутринта и различни мисли минават през главата ми. Надявам се да е заблудена ракета. Ако не е, ние сме безпомощни. Не знаем какво да правим. Ева Бира е директор на местното училище. То е отворило врати днес, но родителите не са пуснали децата си. Не очаквахме подобен инцидент. Нищо, че войната е само на 6 км от нас. След извънредно заседание на Полския съвет за национална сигурност, днес президентът Анджей Дуда многократно заяви, че няма доказателства за целенасочено нападение срещу Полша. Нищо, абсолютно нищо не показва, че това е било умишлена атака срещу Полша. Не е било ракета, насочена срещу Полша. Целта не е била страната ни. Това не е било атака срещу Полша. Важният въпрос – каква е била ракетата? Вероятно руска, вероятно произведена през 70-те години от вида С-300. Другият съществен въпрос – кой е отговорен за изстрелването й? Към този момент няма доказателства, че тя е дошла от руска страна, но има много голяма вероятност ракетата да е използвана от украинските противовъздушни сили. Русия от самото начало отрече да е съпричастна към инцидент. От военното министерство заявиха, че през вчерашния ден са атакувани украински обекти на отстояние най-малко 35 км от границата между Украина и Полша. Що се отнася до инцидента в Полша, Русия няма никакво отношение към него. Станахме свидетели на поредната истерична, безумна русофобска реакция, която не се основава на никакви реални данни. Високопоставени служители от различни държави правиха изявления без да имат никаква представа какво точно се е случило. Песков обърна внимание на доста сдържаната и значително по-професионална реакция на американската страна и на американския президент Джо Байден. Байден, който е на остров Бали за срещата на G20, каза, че е малко вероятно ракетата да е била изстреляна от Русия. С лидерите на страните от НАТО и G7 обсъдихме ситуацията в Европа. Единодушни сме, че е изключително важно да бъде направено пълно разследване на експлозията в източна Полша до границата с Украина. Изказваме своите съболезнования на близките на загиналите. Заедно ще решим какви стъпки да предприемем, след като имаме яснота от разследването. Съдейки по траекторията, е малко вероятно ракетата да е изстреляна от Русия.
Секретарят на Съвета за национална сигурност и отбрана на Украина Алексей Данилов написа в Твитър, че иска незабавен достъп на украински специалисти до мястото на инцидента и прикани за съвместното му разследване. Киев е готов да предостави доказателства за руска следа, се казва още в поста на Данилов. Колегата Александър Марков от вчера е в Полша и очакваме да се включи в денят започва в минутите след 8 с още актуална информация за реакциите и за коментарите от полска страна. Иначе вчера, разбира се, се проведе среща на върха на НАТО. След нея генералният секретар Йенс Столтенберг и заяви също, че НАТО не смята, че се дължи ракетният удар на умишлени действия, нито че идва от Русия. И той също бе премерен и прецизен в своите изказвания. Разбира се, не пропусна да подчертая, че косвената вина за случилото се е на Русия, поради това, че води война в Украина и поради това, че само за последните дни изстрелила около 100 ракети. Всичко това на фона на срещата на G20 и на други важни международни форуми. Иначе във вчерашния ден пред БНТ, българският представител на срещата, коментират също така, че вината не може да се търси в Украина. Става дума за отклонила се ракета. Това са по-важните новини от щаб-квартирата на НАТО. А сега следва да разговаряме и да включим по Viber от Съединените американски щати Ваня Евтимова, журналист и преподавател по стратегия към Военноморския колеж на щатите. Добро утро! Добро утро! Благодаря, че се включвате в предаването ни. Да започнем, госпожо Евтимова, така как се реагира първоначално на новината, че е попаднала потенциално руска ракета в Полша? Да се върнем към вторник вечерта. Във вторник вечерта това, което видяхме, беше истински шок, истински страх. Наистина, че виждаме нова ескалация на кризата. И също така много призиви да се изчака, да видим какво става, да получим допълнителна информация. Но страхът, че имаме нова ескалация на кризата, че кризата се премества към НАТО, беше много-много видим. Всъщност по подобен начин реагирахме навсякъде, включително и тук в България. Но как се коментира сега тази издържаност, която американската дипломация демонстрира? Знаем, дори в Америка гласовете са различни. От по-радикални за твърда подкрепа към Украина, до такива, които смятат, че трябва да се отделят и да се изпращат повече пари. Как в момента обществото гледа на това, което Джо Байден и администрацията му направи? Виждаме видимо облекчение, че все пак кризата не ескалира. И всъщност има голяма подкрепа към правителството на Байден. Байден не е най-любимия президент в момента, но има подкрепа за неговата сдържаност. Виждаме, че и републиканците подкрепят тази сдържаност. Също така видяхме и че военния министър и началника на Обединените щабове генерал Мили също бяха въздържани и облекчени. Това, което видяхме от тяхната пресконференция, облекчение. Това също виждаме и в американските медии. Това е голямото облекчение. Наистина става въпрос за много трагичен случай, но облекчението, че нямаме, че Русия не се опитва или поне няма директен опит за ескалиране на кризата. И все пак коментирали се и прокрадвали се вече идеята да се върнем към тези горещи линии от времената на студената война, в която двете суперсили държат комуникация, за да се избягва ескалация на напрежението или пък връщане на пратениците на Русия в НАТО, които знаем напуснаха преди време? Това, което видяхме е, че всъщност от американска страна има голямо желание да се възобнови този контакт с Русия. Видяхме това, че бяха, че след като инцидента се случи, въпроси се повдигнаха. Дали е имало разговори с Русия? Това беше един от въпросите, който военния министър и генерал Мили трябваше да отговорят. И те двамата признаха, че техните щабове всъщност са търсили връзка с Русия и Русия е отказала да разговаря с тях. Така че виждаме, че има натиск за преговори. Не мога да не ви попитам и за състоянието на американската политика в момента. Виждаме новини от последните часове. Републиканците ще вземат макар и тънко мнозинство в Конгреса, в долната камера. Това достатъчно ли обаче наистина да се блокират решения и политики на Байден?
мнозинството е малко, но всъщност, но щом съществува, но щом е факт, то ще има последици. Знаем, че републиканците не могат да прокарат закони, защото те трябва да минат през Сената и демократите ще блокират в Сената. Но когато стане въпрос, примерно, за бюджет или ново искане за пари за Украина, там вече републиканците в долната камера ще имат възможност да преговарят. Те ще могат да прокарат техните искания и така да повлияят на политиката на Байден. А на къде духа в момента вятъра за републиканската кандидатура? Доналд Тръмп официално обяви, че е президент, но че е кандидат за републиканската кандидатура. Неговата идея беше веднага след междинните избори, така да се каже, да си сложи флага, нали? И същото време тази негативните преса, негативните мнения, че той е виновен до голяма степен и за хората, които той подкрепи, бяха до голяма степен виновни за липсата на червената вълна. Затова той толкова бързо обяви кандидатурата си, но както изглежда, това е безуспех. Видяхме, че един вестник като Нью-Йорк Пост, който толкова много подкрепеше Доналд Тръмп в кандидатурата му, сега буквално сложи новината на 26-та страница. Видяхме, че дори когато се предаваше речта му, Fox News, които го подкрепяха, те прекъснаха на 40-та минута, прекъснаха предаването и продължиха с друга програма. Така че Доналд Тръмп може и да се опитва да си забие флага, да стане, да повлече нова вълна, но републиканците няма ентусиазъм към него. И въпреки всичко, той е опортюнист и ще опита, но къде са силите на основния конкурент Рон Де Сантис? С какво превъзхожда той Тръмп и другите кандидати? Това, което видяхме в Майами, е, че Рон Де Сантис успява да намери общ език с независимите избиратели. Че успява с латино избирателите да намери общ език. И когато спечелиш едни избори с 20%, В един щат, който доскоро е бил такъв, който е бил между демократи и републиканци, естествено, това е голям успех. Няма начин така да не повлече интереса към Рон Де Сантис. Има ли той наистина шансовете и предимството да консолидира зад себе си периферия, център, радикални републиканци, но и умерени такива? За сега той умее. Въпросът е как ще бъде на националната сцена. Рон Де Сантис, той не обича да говори за международна политика. Всеки път, когато го попитат за Украина, той казва: Украина, това не е моя работа, аз работя за Флорида. Но когато стане кандидат, национален кандидат, той вече не може да ги избегне тези въпроси. Освен това има доста репортажи, че той не може да говори с хора. Има проблеми. Той е добър да дава речи, но това, което е политиката, да се среща с избиратели, да ръкостиска, да целува бебета и така нататък, той не е добър в тази област. Това са неговите слабости. Но тези слабости могат да бъдат изчистени в хода на кампанията, разбира се. Финален въпрос, много кратък коментар, ще се опитва ли Тръмп, опитва ли се вече отново да играе по струните на поляризацията и разделението в американското общество? Ще успее ли да ги засили до година? Той се опитва. Ние видяхме в неговата реч, че отново беше за имиграцията, нали, класическите теми. Дали този път ще успее... Трябва да видим времето ще покаже. Но той наистина се опитва отново. Благодаря ви много. Ваня Евтимова с коментара от Съединените американски щати, преподавател по стратегия към Военноморския колеж там. Сега от Вашингтон и от Америка се връщаме у нас с поглед към прогнозата за времето. Тя е дело на Тодор Беров.
Уважаеми зрители, вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. В момента температурите навън са най-студено в Пловдив 7 градуса, в Видин 8, София 9, в Габрово 11, в Варна 11, в Габрово 13, най-топло в Ахтопол 16 градуса и в момента вали в Западна България. Ще завали в източните райони, ще бъде ветровито, но в следобедните часове валежите ще спират първо в Западна България, а облачността ще започне да намалява. Максималните температури ще бъдат между 11 и 18 градуса, в София около 9. По Черноморието също ще бъде ветровито с валежи, след обяд, които до края на деня ще спрат вълнението, а морето ще бъде слабо. И в планините ще вали, като над 1200 метра дъждът ще се примесва с сняг. По високите части ще се образува снежна покривка, след обяд валежите ще спрат и облачността ще се разкъса, ще бъде ветровито с умерен, временно силен вятър от запад, северо-запад. Ще вали почти навсякъде на Балканите, температурите ще се понижават, по-съществено в северната половина от полуострова. Над по-голямата част от континента облачността ще е значителна, на много места в Западна Европа ще има валежи от дъжд, значителни в източните райони, в Великобритания и страните от Бенелюкс. Проливни валежи се очакват и в Украина, а в северните части ще вали сняг. У нас в петък ще превалява слабо и само на отделни места. В събота валежите ще обхванат цялата страна, а в неделя и понеделник ще има райони с значителни количества. Температурите ще се понижават по-съществено в Северозападна България и през нощта срещу понеделник дъждът там ще се примесва с сняг. Такава е прогнозата за времето. Приятен ден! Здравейте отново, следват минутите за социални мрежи. Преди това традиционно поглеждаме към анкетата и ви молим и ви призоваваме да гласувате в нея. Гласувайте, сканирайки QR кода, който и в момента виждате в долния десен ъгъл на своите екрани или на u.bnd.bg или най-лесният вариант през Facebook страница на Денят започва, където ще можете да намерите линк. Разбира се, там можете да коментирате и предаването, както да изпращате въпроси към нашите събеседници. Иначе, въпросът на деня днес е: одобрявате ли повече средства за отбрана за сметка на по-малко пари за социални разходи? Виждаме в момента и първите резултати. Около 80% от зрителите ни до момента са гласували с не. Разбира се, това ще се промени в течение на предаването. Дори тук още се промени, гледайки към анкетата, и нарасна с 2%. Има доста широк контекст зад подобен въпрос. Знаем, няма как да държавата додели пари за абсолютно всичко, но на фона на събитията в Украина и на фона на променяща се международна политика, не един или два гласа призовават държавата ни да модернизира своята армия, да го направи ударно, да оптимизира нейните разходи, да се превъоръжи. Знаете дебатите за изтребителите в Народното събрание и не само. Знаете, че армията ни наистина и военнослужащите се нуждаят от повече средства, от по-добра екипировка, от повече подготовка. Така че това е един много дълбок въпрос, който, разбира се, е и политически, и не един или два пъти ставаме свидетели на дебати по тази тема. Традиционно социалните партии настояват за повече средства за социални разходи. Други партии настояват да има баланс и да има и за отбрана, и за социална политика. Но в крайна сметка, може би нито едно от тези неща няма да се случи, ако си влезем в до година с стария бюджет. Сега, да погледнем към социалните мрежи, където традиционно събираме най-актуалните и важни казуси. И като казвам актуални, логично започваме с групата да намерим Сашко. Става дума за малкият Александър от Перник, който пределно ясно, знаете, изчезна още миналия петък и продължава вече ден пореден да бъде издирван от органите на реда и от доброволци. Групата, видяхме, вече има десетки хиляди членове, като тук се публикува предимно от доброволци. Всички пишат с призиви за различни места в града, където да се събират доброволческите отряди. Показват различни сигнали, коментират къде е търсено и къде не е. Разбира се, не липсват критики, не липсват различни коментари, но тази група е един малък израз всъщност на цялата обществена енергия и мобилизация, на която ставаме свидетели през последните дни. Абсолютно невиждано. Дори някои хора, ще забележите, от групата са сложили на своите профилни снимки именно малкият Александър.
да се надяваме, продължаваме със всеки изминал час да се надяваме, че той ще бъде намерен жив и здрав час по-скоро и да приключи тази агония, която е както за него самия, така и за неговото семейство, за всички хиляди доброволци и хора, които го издирват. Сега оставаме в Перник, но с друг казус, с друга тема. Групата е Снимай Перник. Нека всички видят. Александър Беловски показва тази снимка от града, като пише, че от 20 години нищо не е направено във връзка с инфраструктурата на квартал Христо Ботев, намиращ се на улица Софийско шосе. Според него цялата улица е ремонтирана, но всъщност една част е забравена и той иска да сезира съответните органи, тъй като тя се води по документи ремонтирана. Виждаме голям тежкотоварен камион, който е оставил нещо като бетонни тръби или отходна система канали. Нека, колеги, да погледнем отново към призива в Facebook групата Снимай в Перник, за да всички видят. Оплаква се, че в момента се затваря целият квартал, без предупреждение, няма нито знаци, нито някой да уведоми, че не може да се излезе от квартала. Казва, разбира се, някои хора са на работа и се налага да използват своите автомобили. Блок 83, от блок 83 до края всички автомобили са блокирани без предупреждение. Ами призив местните институции в Перник да обърнат внимание на ситуацията. Разбира се, призив и към Александър Беловски, ако не е подал реален сигнал, да го направи, да не използва само Facebook канала. Сега към друг сценарий от социалните мрежи, по-точно от Facebook. Отиваме към столицата, забелязано в София групата. Ще сменим всъщност казуса сега. Колегите го променят в момента, но отново ще бъде София. Една секунда, докато успяваме да заредим социалната мрежа. Безумията в София. Зорница Лешкова показва наистина озадачаващ казус. Неповторима детска парзалка, както тя казва, в село Марчаево. Това се намира в София град. Пояснение от госпожа Лешкова. Всеки ден там играят деца. Бедната община Витоша според нея не може да си позволи нова парзалка, както казва. Виждате, парзалката има дупка. Казах в началото озадачаващ казус, защото си личи, че тази дупка е направена най-вероятно с инструмент, предвид перфектното сечение и правите ъгли, които виждаме. Също така не е ясно кой с какви цели реже парзалката и за какво ползва това парче пластмаса, освен да създава сериозен дискомфорт и опасност за децата, които я използват. Може да си представим, ако някое дете при спускане си заклещи крака, какво ще се случи, но интересен казус, който следва да бъде решен. Сега, още един казус също от Facebook групата Безумията в София. Неприятен, традиционно в тази група, знаете, лошата поддръжка в града ни, както и неприятни събития можете да видите там, всичките от които обаче биват изпратени към съответните институции. Александра Гешева показва спирка, улица Гюешево, 1158 е или пощенския код, или някакъв номер. Виждаме, че в случая става дума за непочищено кошче за смет. Не, че нещо, но това е традиционна гледка, не само в София. Хубаво е, разбира се, да се показва и да се вижда, за да знаем и за да районното кметство и не само да знаят да подходят и да изчистят това място, но пак казвам, за съжаление, това е доста често срещана гледка в различни точки на страната, ни камо ли столицата, която може би дори има повече такива гледки, отколкото в много други градове. Сега обаче поглеждаме към Русе, този път не сюжет от социалните мрежи, а разказ на нашите репортери. В повечето села, които са в непосредствена близост до големите градове, там живеят хора без постоянен адрес. Те имат имоти или вили, но не са регистрирани в малките населени места. Всъщност това създава сериозен проблем заради финансирането на общините. Вижте повече информация в следващия репортаж. Село Николово е само на 5 км от Русе. През последните години много граждани предпочитат да живеят постоянно там или в близките вилни зони, но не са си сменили адресната регистрация. Йорданка Кюпелиева е регистрирана в Русе, защото детето ѝ е ученик в града. Никой не предпочита нашето училище. Това е основното. Всички млади предпочитат в Русе да им учат децата. В момента в Николово са обитаеми 1900 къщи и 800 вили. В село Николово по данни на ГРАО има 2700 човека с постоянен адрес и около 3300 човека, които са с настоящ адрес. Това пречи, когато става въпрос за финансиране от община Русе, защото ние на базата на адресната регистрация получаваме субсидиите за малките населени места.
По този начин селото е ощетено и вместо да получи двойно повече средства, са му отпуснати едва 31 000 лева. Те са били използвани за ремонт на централния площад, който обаче е струвал три пъти повече и се наложило да търсят спонсори. Средствата трябва да се отпуснат така, че да може наистина да направим нещо. Главната ни улица, имаме много обществени места, които ще трябва да се направят. Имаме здравна служба, която предстои ремонт да се направи. Имаме църквичка, която ще трябва да се съхрани. Нуждаем се от ремонт на детски площадки. Пари са необходими и за пътната инфраструктура, която е над 50 км, а главната улица се руши от интензивния трафик. Когато нещо се случи на Дунав мост, целият пътен поток се прекарва през село Никол. Тирови, автомобили. Решението на проблема според Ванев е при отпускането на средствата за ремонт на пътната инфраструктура да се взема предвид не броят на населението, а дължината на пътищата. А за финансирането по общинската програма за подпомагане на малките населени места, Ванев смята, че Общинският съвет би могъл да се съобрази с реално живеещите хора в селото. След инцидента в Полша и извънредната среща на НАТО, за ходовете и стратегиите. Как ще продължи издирването на 12-годишния Александър и има ли нови версии на разследващите? БСП след консултациите при президента ще се сформира ли правителство и какви са условията на левицата за подкрепа? Депутатът Борислав Гуцанов. Как да пазаруваме разумно? Съветите преди предстоящия черен петък. Започва питай експерта, а черният петък наближава всъщност още утре. Как да пазаруваме разумно, как да не попаднем в капана на привлекателни промоции и намаления, всъщност доколко привлекателни са наистина те в тези дни и други важни потребителски съвети в рубриката със специална насоченост към потребителските съвети, питай експерта. Днес думата има Соня Спасова от Европейския потребителски център. Здравейте! Здравейте! Госпожо Спасова, да започне може би от един популярен мит, знаете, той витае в публичното пространство, че всъщност черния петък не предлага толкова реални намаления и не е толкова изгодно, но просто виждаме едни гръмки заглавия и големи балони с проценти намаления. Сякаш последно време черния петък се превърна в черен месец. Има различни магазини, които предлагат намаления, проценти, отстъпки в различни дни от месец ноември. Включително и след официално обявение последен петък от месеца като черен петък. Въпросът е ние да проверим предварително. Т.е. да видим абсолютната цена, която би трябвало да платим за това, което искаме да купим. За продукта или услугата, която искаме да купим. И съответно да сравним с други магазини, електронни магазини, същите стоки, които се предлагат, да видим и да решим да изберем най-доброто. Казвате да подходим разумно, да не скачаме на първата голяма промоция, а да сравняваме, въпреки това, че си мислим, че един ден. Вие казвате, че цял месец всъщност. Това, което аз следя като оферти, които ни се предлагат от по различни канали, онлайн и офлайн, смятам, че наистина се разтегна във времето тази кампания и съответно наистина всеки може да прецени спрямо това какво иска да си купи, откъде иска да си го купи. И освен да бъдем разумни по отношение на цената, е важно да бъдем разумни по отношение на търговеца. Ние от Европейски потребителски център винаги съветваме да се спазват едни правила, да кажем три правила основни, които са свързани първо с проверката на търговеца. Според европейското законодателство всеки онлайн търговец, който предлага своите продукти, стоки, услуги онлайн, трябва да информира потребителя кой е той. Т.е. трябва да има информация за фирмата, адрес, физически, не само пощенска кутия или онлайн формуляр. Друг контакт за връзка, например имейл, не е задължително да има телефон, макар че много хора според нашата обратна връзка го предпочитат. Освен че трябва да има и да се направи проверка с този търговец, трябва да се пазят и всички документи, т.е. Офертата първоначалната, ако може да се направи, да кажем, принтскрин, след това кореспонденцията, ако има такава, потвърждението на поръчката. И вече, освен на всичко останало, трябва да се комуникира с търговеца писмено, за да може, ако има някакъв спор,
след това да има доказателство за този спор. И съответно за комуникацията между потребител и търговец. От тук изникват много въпроси. Всъщност да започнем така, изместват ли се все повече тези намалени черния петък онлайн? След започването и масовите здравни рестрикции, наложени от пандемията, така сме говорили с нашите партньори от Българската e-commerce асоциация, има значително увеличение на хората в България, които пазаруват онлайн. В Европейския съюз също има такъв ръст. Смятам, че наистина все повече хора пазаруват онлайн и според нашите наблюдения все по-различни стоки се купуват онлайн. Вече почти всичко. Да, услуги включително. Наскоро имахме жалба от човек, който е опитал да си направи CV онлайн, съответно бил абониран за подобна услуга. Така че различни варианти могат да се купят онлайн. Разбира се, има и другия процес. Забелязвам пък онлайн магазини и големи електронни магазини, които правят физически пространства, където предлагат своите стоки. Така че според мен всичко е въпрос и на бизнес решение, съответно и на търсене. Да знаете, търсенето предполага предлагането. Тъй като често споменаваме европейските регламенти, знаем, че там е заложено едно златно правило за 14 дни след покупка, в които ние без да има причина или повод можем да върнем продукта, нали така? Точно така, без да обясняваме дали не ни харесва цвета, дали не ни става роклята, дали просто сме размислили, защото сме решили, че не ни е изгодно в този момент да си купим нещо. Има две условия обаче. Едното е да бъде в срок до 14 дни от датата на доставка и затова трябва да бъде уведомен търговеца. Нашите съвети са да бъде писмено, за да може да има доказателство пак кога е станало това уведомяване. И другото условие е стоката да не бъде ползвана. Тоест, ако си купите ни обувки или на рокля, тя трябва само да бъде пробвана, така както бихте го направили в една пробна в магазин на място, без да се разходите с новите си обувки навън в дъжда, до офиса, а просто да ги пробвате и ако установите, че не ви харесват, не са ви удобни, да ги върнете. Има изключения само, извинявайте, да спомена. Да. Има няколко изключения, които не можем да върнем. Те са свързани най-вече с стоки, свързани с хигиената. Например, бельо или пък четка за зъби. Нали, предполага се, особено ако е разпечатано, че е влязла в допир с кожа или с тяло и няма как да се върне. Храни. А когато говорим за намаления и при онлайн шопинга, знаем, в физическите магазини често ни казват, не можем да върнем или разменим продукта, защото е бил от намаление. Това важи ли за онлайн и за този 14-дневен период? Не. Независимо на това на каква цена сме си купили стоката. Може да е била на намаление, може да е била в определена кампания. След това, ако е купена онлайн, можем да я върнем, разбира се, с тези изключения, за които споменах. Тоест, най-общо казано, дори да сте си купили нещо онлайн на намаление, вашите права не са намалени, нито са ограничени. Много е важно да го знаем. Всъщност, да обърнем внимание и на следното. Популярно е на Запад, знаем, освен черен петък, киберпонеделник. Налага ли се това вече и у нас? И ако искаме да пазаруваме техника, добре ли да заложим и на първия понеделник след черния петък? Да, мъжете, с които говорих около мене, смятат, че наистина киберпонеделника е най-добрия ден за пазаруване след черния петък, точно за техника или уреди, които сме решили да си купим. Така че пак да се върнем към началото, наистина въпрос на проверка и въпрос на това наистина ние да преценим кое, кога ни трябва. Но в крайна сметка, пазарувайки, всъщност големият съвет е да гледаме абсолютната стойност, а не самото намаление, нали така, за да можем да се направим сметката. Абсолютната стойност, която трябва да платим, а не толкова процентите, които са изписани отстрани, че са намалени. Знам, че вие не правите конкретно проверки, но има ли повече измами в момента? Има ли такива случаи в онлайн и в офлайн пространството? Периодично в Европейски потребителски център получаваме, за съжаление, жалби, свързани с измами. Напоследък имаше няколко, които са свързани с закупуване на коли или други превозни средства, тип трактори, тип лодки имахме. Хора, които искат да купят, но виждат превозното средство само онлайн, без да са проверили дали то наистина съществува и дали търговецът, който го предлага, наистина съществува. За съжаление се плаща на голяма сума в евро и след това не се получава тази кола. Тоест, нашия съвет в този случай е да
пак да се проверява и пак да се проверява още веднъж, особено когато става въпрос за по-голяма сума пари, дали наистина този търговец съществува и предлага това, което виждаме. Всичко това обаче не ли напомни още веднъж да ползваме единствено лицензираните, доказани сайтове за покупко-продажба? Разбира се, и това би помогнало съответно на тези коректни търговци да продължат да работят и съответно да се борят и те срещу некоректните конкуренти. Така че наистина въпрос на отговорност и от страна на потребителите, от страна на търговците. И да ви върна към намаленията и процентите. Реални ли са те по време на черния петък? Знаете, хората си мислят, че преди черен петък търговците увеличават цената, поставят намаление и ние си мислим, че купуваме на намаление, но купуваме на реалната й стойност. От друга страна има регламенти, които задължават търговците даден брой седмици да са поддържали една цена, нали? Точно така. От месец май подобно задължение беше за вече важи за онлайн магазините. Това означава, че търговецът трябва да е предлагал определена стока на цената в рамките на около на 30 дни. И след това вече да я намали. Така че това условие, което преди важеше само за офлайн магазините, вече важи и за онлайн магазините. И пак важно е наистина да се следи, особено ако искаме много, да кажем, да си купим една пералня, която следим на намаление, трябва да се следи в порядъка на няколко седмици, да видим как се движи цената, за да направим най-изгодната сделка. Вие в началото на разговор ни казахте, че на практика черния петък продължава цял месец. Обаче, ако се концентрираме върху онлайн пазаруването и не само, не можем ли да кажем, че той буквално е и като цяла година. Има различни моменти с дълги кампании на промоции. Да, има го и този момент. Въпросът вероятно е търговски трикове или търговско решение, за да може да се стимулира потреблението и купуването. Защото знаем, след това започват коледното пазаруване, след това януарските намаления, след това излиза новата колекция, пък се намалява старата, така че наистина въпрос на търговско решение, кога дадена стока ще бъде намалена. А от потребителска гледна точка, дали е разумно от сега да мислим за коледните подаръци, да се възползваме от този период, да ги набавим, хем за да избегнем опашки и задръствания покрай търговски центрове в декември, хем да има по-голяма наличност и да спестим пари? Може би да, за да можем да подготвим все пак подаръци за близките си хора. Аз, например, вече купих за сина си, така че хубаво е да помислим за този хубав период, който предстои. Много ви благодаря за този разговор. Така завършва и днешното издание на рубриката ни със специални потребителски съвети. Пита експерта Соня Спасова от Европейския потребителски център. Благодаря ви за участието. След секунди следват новините в 7 с Ангел Бончев. Преди това ви призовавам още веднъж да гласувате на нашата анкета, защото ще отворим и темата отбрана и национална сигурност след минути в предаването ни. Виждате и моментните резултати. Въпросът на деня е дали одобрявате повече средства за отбрана за сметка на по-малко пари за социални разходи. Тема с контекст, който ще обясним малко по-късно в предаването. Виждате, за момента 3/4 от вас, нашите зрители на БНТ, настоявате по-скоро социалните разходи да бъдат запазени на тези равнища или да бъдат по-високи. Важно уточнение, това не е представителна анкета, но за сметка на това винаги хиляди зрители на БНТ гласуват в нея всеки ден. Гласувайте и вие, а сега останете с новините. Инцидента в Полша и извънредната среща на НАТО за ходовете и стратегиите. Как ще продължи издирването на 12-годишния Александър и има ли нови версии на разследващите? БСП след консултациите при президента ще се сформира ли правителство и какви са условията на левицата за подкрепа? Депутатът Борислав Гуцанов. Как да пазаруваме разумно? Съветите преди предстоящия черен петък. Здравейте отново! Сухопътните войски ще отбележат 137-та годишнина от сръбско-българската война и ще честват своя боен празник на 19 ноември с поредица от мероприятия, като някои от тези мероприятия всъщност вече започнаха и включват отворени врати на различни полкове, бригади и полигони в страната. Отделно в зала тържествена на Военната академия Георги Сава Раковски от 10 часа днес ще се проведе тържествено събрание, на което военнослужащи ще получат своите заслужени награди. Използваме всичко това като
повод да говорим за българската армия с генерал-майор Михаил Попов, командир на сухопътни войски. Здравейте! Здравейте, добро утро на вас и на вашите зрители. Още не мога да ви честита празника, това ще го направим след два дни. Но да започнем от един от основните големи въпроси, които стои всъщност и политически през страната ни, именно модернизацията на българската армия. Превърна ли се това вече в клише или наистина бавно се осъществява? За съжаление, за модернизацията на българската армия и в частност на сухопътни войски се говори в последните 5-6 години. В последните няколко месеца по различни причини тази тема стана много актуална. За съжаление, модернизацията на сухопътни войски не върви толкова бързо, колкото би ни се искало, но мисля, че с последните действия на политическото и военно ръководство ще бъде поставено началото на модернизацията на тъй дълго очаканата модернизация на сухопътни войски. Вече имаме проблеми с поддържането на част от техниката, тъй като платформите са доста стари, но те са боеготови. Върви много добра модернизация на Т-72 съвместно с ТРМ на чужда фирма и сме доволни от резултатите, които постигаме в раздела бойна машина на пехотата, тема, която е обсъждана много често. Започваме отново с бързи темпове да работим и се надявам, дано да ни излезе пак лош пророк, към средата на следващата година да имаме изключен договор за изпълнение на проекта. Към момента можете ли да кажете, че е адекватно въоръжението, екипировката и техниката, с която сухопътни войски разполагат? За екипировката и техниката и въоръжението, да, определено. Те са адекватни. Ние променихме доста неща в последните две години и можем да кажем, че нашите военнослужащи са добре екипирани. Като въоръжение, да, добри сме. Сигурно има нужда от промяна на някои системи, но като цяло е добре. Техниката е проблем. Основно техниката е произвеждана в бившия Съветски съюз, вече е доста стара и като модификация, и като физическо устаряване. Нашите ремонтни органи правят чудеса с това, което имат, но ресурсът изтича особено на фона на невъзможността или трудностите за снабдяване с резервни части, след като войната в Украина започна. Докато при няколко години може да се говори за подмяна на част от техниката и модернизация на друга. Сега пред нас има един избор. Изцяло модернизиране, тъй като поддържане на старите платформи е много труден и тежък процес. Казахте, част от техниката е с съветски произход. В този ред на мисли, извън нейната ефективност, можем ли да считаме и до известна степен опасна за военнослужащите? Видяхме какво се случи в Украина, между Украина и Полша с стара противовъздушна система С-300, която се отклонила. Знаете какво стана? Да. Техниката и въоръжението, които са в сухопътни войски, са категорично безопасни. Личният състав е обучен да работи с нея и в последните, нека да кажем, 15 години не сме имали инциденти, свързани с неизправности на въоръжението и техниката. Надежна е, но е стара. Личният състав и кадрите винаги са били важна тема. Каква е тяхната мотивация към момента? Знаем, възнагражденията не са на достойно ниво за хора, които служат на родината, но къде намирате своята мотивация? Винаги съм казвал, че сухопътни войски са силни с хората, които имат. С войниците, сержантите, офицерите, цивилните служители. Колкото и клиширано да звучи, те са патриоти, обичат службата си и си вършат много добра работа ежедневно и ежечасно. Ако ги попитате, едва ли биха използвали точно тези думи, но те са вътре в тях и точно това ние се представяме много добре на учение у нас, чужбина, на мисии зад граница. Но естествено, възнаграждението е важен въпрос и по-скоро не само възнаграждението, нека да говорим за целия социален пакет. Това включва, освен заплата, включва компенсации за даване на ряди, за полеви занятия. Важен е въпросът за компенсация за тези, които живеят на свободен наем, тъй като това е един от основните проблеми. В големите градове се намират достатъчно кадри. Но естествено, сухопътни войски или българската армия са на пазара на труда, както всички останали. И с това, което предлагаме, ни е трудно да привлечем достатъчно качествени кадри.
Да, очаквате и вие изпълнение на обещанието, увеличаване на социални пакети и заплати, както казахте. Генерал-майор Попов, много актуална тема е охраната на границата. Знаете, там се осъществяват патрули между граничар и военнослужещ. Според вас, те ефективни ли са за момента и военните? Вашите колеги, които са там, имат ли нужната подготовка да охраняват границата? В последните няколко години сме били често на границата, помагайки на колегите от гранична полиция. От април месец сме постоянно там, като в края на лятото броя на военнослужащи от сухопътни войски надхвърли 500 човека. Вече сме натрупали необходимия опит. Работим отлично с колегите от гранична полиция, отлично взаимодействие. Хората си познават работата. Мисля, че сме полезни. Още повече гранична полиция и Министерството на вътрешните работи се обръщало нееднократно към Министерството на отбраната за помощ, така че да, явно помагаме. Както казах, нашите военнослужащи имат необходими опит, натрупаха го и отзивите от колегите от гранична полиция са много добри. Аз нямам притеснение за това, че военнослужащите от сухопътни войски могат да си изпълняват задълженията съвместно с колегите от гранична полиция. А какви са ангажиментите на сухопътни войски на Министерството на отбраната по отношение поддържането на оградата с Турция? От около месец и половина група от инженерните формирования на сухопътни войски извършва ремонт на временното възпиращо съоръжение от лек тип. Мисля, че до края на годината ще приключим с възстановяването на това съоръжение до пирамида номер 1 на река Резово. Министерството на вътрешните работи осигурява необходимите материали и техника, от нас е само труда и опита. Колегите се справят добре. Може би ще се наложи, стигайки до първа пирамида, да се върнат леко назад, за да коригират някои неща, но смятам, че ще се справим в заповедените срокове. Друга голяма тема, която пропуснахме, говоряки генерално за армията, всъщност е ученията и подготовката. Вие казахте, мотивацията на нашите военни всъщност ги показва в много добра светлина на тези учения. Опа, да. Достатъчно ли са обаче те на брой? Имат ли достатъчно те часове на терен, така да се каже? И в рамките на НАТО, и не само. В НАТО, поне за брой дни на учения на поле, няма норматив, но през тази година ние имаме повече от над 8 учения от ниво батальон и бригада. Над 30 учения на ниво рот и взвод. Без да включвам в тази бройка занятията в рамките на ежедневния учебен процес. Така че смятам, че полевата на тренираност на личния състав на сухопътни войски е достатъчно, за да можем да изпълняваме задълженията си, както е записано в Конституцията. Забелязва се в момента на политическата сцена и не само едно противопоставяне между пари за социални разходи и пари за отбрана. Какво е вашето послание към тези хора, които заявяват, че в момента отбраната може да почака, защото е много тежка икономическата и инфлационна ситуация и държавните финанси трябва да бъдат насочени към подпомагане на хората? На мен лично не ми харесва въпросът да бъде поставен така. Пари за отбрана срещу пари за социални разходи. Нека да кажем меко, че това е некоректно поставен въпрос. Аз мога да дам още няколко формулировки на този въпрос, при които отговорите за разходи за отбрана ще бъдат доста висок процент. Но според мен задачата на правителството е да намери правилния баланс между разходи за отбрана и социални разходи. Защото преди 2014 година правителството в Украина са мислили по неправилния начин. Те си научиха урока по трудния начин. Ние сме достатъчно умни, за да се учим от грешките на другите. И за финал, политически ли е в момента въпроса с това, което се случи в Източна Полша? Има ли нещо от военно-техническа гледна точка, което трябва да знаем? По това, което се говори, което беше изнесено в медиите, е явно, че това е инцидент. В него има цивилни жертви. И мисля, че коментарите по този въпрос са не толкова военни, колкото политически. Да, включена е, участва е военна техника, но тя е просто средство. Този въпрос би трябвало да бъде коментиран от политици.
От политици вече. Определено. Много ви благодаря за този разговор, генерал майор Михаил Попов, във връзка с това, че след два дни сухопътни войски честват своя боен празник на фона на 137-та годишна от сръбско-българската война. Благодаря ви, че участвахте в деня започва. Благодаря ви. Сега, от тук се пренасяме към една актуална тема към Югозападна България и проблемите на хора в района. Там подпорната стена на язовир Самуилово е занемарена, обрасва в трева и изоставена. А липсата на поддръжка логично притеснява местните хора. Какво може да бъде решението на този проблем? Включваме Али Мисанков на живо. Добро утро, Али. Добро утро от подножието на планина Беласица и стената на язовир Самуилово, която сами може да видите и да си направите изводите как изглежда и колко се е поддържала. Лошите пътни условия в подгорските села и липсата на отводнителни канали преди всеки обилен дъжд изправят хората на нокти, а и неподдръжката и безстопанствеността на тази стена. Само може да си представите как се чувстват тези хора, към които отиваме веднага на господин Илиев. Казвам добро утро. Господин Илиев, от кога е така и защо според вас е така? От 91-а година е водоемана в това състояние и не се взимат никакви мерки. Опасяваме се, че мога некоя дете да се идват деца за риболов, мога да се подлъза некоя дете и да се удави тук. И след това, кой е виновен? Тук на равнението на преливнико не трябва да има първото нещо, което е дървета. Трябва да е всичко изрезано и по стената, тук стената е станала като гора. Тия дървета са на най-малко 10 години, като ги гледам. И след това, кой е виновен? Язовирът се пълни до половината. Създава проблеми. Да. Към господин Сидеров отиваме. Господин Сидеров, доста високо вдига водата, когато започне да вали дъжд. Язовирът се пълни. Идват ли хора тук? Идват ли деца? Здравейте, добро утро на всички. Ами, водоема е посещаван ежедневно. В смисъл, всеки ден мога да кажа, че си има хора тук. Охрана има ли? Не. Охрана никаква, поне на мен не ми е известна за времето, от когато е построен водоема, да е имало каквато и да е охрана. Какво пост има малко по-надолу, ако този язовир протече, какво се случва? Хора, бях наскоро в село Богдан с екип доброволци от Петрич и не искам да си помисля какво би се случило, честно. Опасявате ли си, че би станало нещо подобно? Опасявам се за нещо даже и по-страшно. В смисъл, надолу имаме село Първомай, което е близко, град Петрич, който също е близко. Не искам и да си помислям даже, честно. Към кмета на село Самуилово отиваме, господин Стоянов, добро утро. Кой стопанисва обекта? Защо е в това състояние вече почти 30 години? Добро утро на зрителите на БНТ. За пореден път сме на стената на този язовир. Той е, както каза преди мене, Димитър, 91-а година. От 2007 съм кмет и всяка година показваме един и същи проблем. На една и съща стена си стоим, само дърветата се променят, стават по-големи, което е в разрез с всички закони и норми за поддръжка на стената от обратната стена на язовира, страна на язовира. Системите за управление на изпускане на язовира са под вода, защото там и всичко е ръждясало. Този язовир от 2007 година до сега нито има охрана, нито някой се грижи за него. Доскоро, мисля, че и все още, нямам при мене информация кой отговаря за това съоръжение, за което е проектирано, изградено за милиони и стои тук е така безстопанствено, без да се ползва по предназначение. Като всички проекти, които се извършват на територията на България. Прави се нещо, проектира се, изготвя се и се оставя така. Същото важи и за Подгорския път. 30 милиона, в момента недовършен, компрометирани участъци и ще си остане така. Същото път в гората, под билото. 5 милиона горски път, в момента е непроходим. Някой трябва да се вземе с тези неща, за да си дойдат на мястото. Благодаря ви, господин кмет. Благодаря ви за това включване. Ние писахме до Министерството на икономиката, до Министерството на регионалното развитие и благоустройството. Оттам ни отговориха, че този обект се стопанисва от община Петрич. Потърсихме и там за коментар, поканихме техни събеседници. Оттам отговор обаче към този момент няма. Али, много ти благодаря. Пореден язовир, който е в
опасно състояние, така да се каже. Има доста такива на територията на страната и е редно да бъдат полагани нужните грижи и за тяхната поддръжка. Сега прекъсваме за секунди, след което отваряме темата изчезването на малкият Александър в Перник. Останете с нас. След минути в студиото ще коментираме всички детайли около изчезването на малки Александър от Перник с доктор Цветеслава Гълъбова, която е психиатър, но преди това в момента става ден седми, откакто няма и следа от него. В петък, припомняме, той изчезна в района на профилакториума в Перник. Огромен брой доброволци претърсват от тогава на сам града, както и служители на органите на реда и не само. Отново Софи Цветкова е там на място в очакване за нещо ново и за нова информация. Има ли такава, Софи? Здравей! Доброто, Симо, поредна нощ премина в търсене на Александър от доброволците. За съжаление, отново без успех и към този момент следа от детето няма. Вчера властите заявиха, че търсенето, акцията продължава на конкретни места, които няма да бъдат оповестявани тази сутрин в района на профилакториума, където, знаете, Александър в петък изчезна. Няма абсолютно никой, предполагаме, и защото терена беше наистина максимално обходен от полицията, от екипите на Столична община. Снощи търсенето продължи на север и на запад от Перник. След 21.30 започна търсене на юг от Радомир, както и в област Кюстендил. Междувременно пък расте и напрежението от страна на доброволците към бащата на Александър. А тази сутрин отново при нас е Станислав Фердов, председател на Български студентски съюз и координатор на една част от доброволците. Добро утро! Добро утро за пореден ден. Снощи имахме установки в град Перник и в град Радомир. За съжаление, без успех. Какво можете да ни разкажете за вчерашната акция? В град Перник имахме сборен пункт 18.30. Поради малкия брой надошли доброволци, успяхме да се разберем по околните села, които са на север и на запад, да се разлепат отново по всякакви спирки, посещавани заведения по селските райони и населените места, които са на запад и на север. Диплянки и всякакви ориентири, които могат да с лицето, с лика на Александър, за да може, ако някой случайно не е разбрал, че го търсим, все още да могат да се намери детето. За съжаление, и натам претърсванията не отдадоха резултат. Търсенията на мотористите докъде доведоха? Ами вчерашния ден, доколкото знаем, беше направен обхода. За съжаление, стигнали са даже под язовир Студена, пак без успех. Имаше информации през деня, знаете, различни за това, че вече е намерено детето. Те питаха намерено ли е, какво е станало. В смисъл, пречиха и на тяхната работа, но пак казвам, с тези фалшиви сигнали, пак без успех. Няма, не е намерено. Какъв брой доброволци участваха вчера в издирването? Поради лошите атмосферни условия и може би поради това, че вече седми ден сме на терен, намаляват значително намаление, най-вече заради лошите атмосферни условия, силен дъжд. Не повече от 100 човека минаха през трите пункта, които са. В този смисъл, днес какво се предвижда? Споменахте вече и влошаването на времето и намаляването на хората, които участват в издирвателната акция. Как ще процедирате днес, в следващите дни? Какво предвиждате? Българският студентски съюз беше на терен и целта на нашето присъствие беше да координира по-мащабните издирвателни операции от страна на доброволците. Към този момент, въпреки успеха между доброволците и нас, за съжаление, на координиране, за съжаление, не се намери детето. И в момента прекратяваме мащабните издирвателни операции от страна на доброволците от наша страна и ще чакаме инструкции или ако се намери гореща следа. Прекратявате мащабните търсения? Да. Това е новината от тази сутрин. Тъй като няма, пак казвам, никаква следа, а и много хора идват, които не са от град Перник и рискуваме да търсим още хора. Да, в този смисъл и на това, което казвате, така поражда ли се и някакво напрежение? Нормално. Не само лошите метеорологични
нали, условия, ами и това, че вече седми ден търсим детето, може би умората, която доброволците пораждат такива напрежения, нормално е. Към този момент координирате ли действията си с полицията и ако да, какво ви казват те? Включително и с нощи сме подали последния маршрут, който беше разстановен, който беше на юг след град Радомир. Няма информация към този момент нова, която мога да ви да предоставя. Благодаря ви много за участието и тази сутрин в нашето предаване. Както разбрахте, мащабното търсене от страна на доброволците към този момент ще бъде прекратено. Какво се очаква за напред и в днешния ден по-специално, предстои да разберем и в преследващите часове. Да, София, благодаря ти. В крайна сметка няма позитивни новини, но разбрахме, както и ти спомена току-що, че се прекратят мащабните действия от страна на доброволците по отношение издирването на малкият Александър. Както преди малко споменах, ще коментираме темата с доктор Светислава Гълбова, психиатър. Здравейте. Здравейте. Доктор Гълбова, какви са шансовете на малкият Александър, предвид състоянието му, да е влязъл в комуникация с непознати? Минимални. Минимални именно предвид състоянието му, което в по-старите учебници по психиатрия се описва като изключителна самотност и стремеж към неизменност. Ако е било упражнено насилие, разбира се, нещата изглеждат по друг начин. И в крайна сметка казвате, въпреки това, че чухме различни коментари по темата, той не би се доверил, не би доброволно комуникирал с някого, който не познава. С непознат човек, да, минимални са шансовете той да влезе в комуникация, даже когато се намира в опасност. Но вижте, всичко това може да се каже от близките. Затова в случай като този от изключително значение информацията, която дават неговите близки, т.е. детето с аутизъм, дават неговите близки и хората, които се грижат за него. Ако бъдат попитани от хора, които знаят какво питат, от специалисти, психолози, ще могат да получат информация на какви стимули, как реагира едно дете с аутизъм. Защото аутизма е много богат като клинична картина. Това са състояния най-различни, те затова се наричат и аутистичен спектър, а не само едно състояние. И тази информация в случай като този е от изключителна важност, за да може да се реагира адекватно от самото начало. Не знае дали в случая това е направено, силно се надявам да е направено както. Да, вероятно органите на реда са се запознали, но разкажете ни, според вас, каква е атмосферата в едно семейство като тяхното. Знаем, бащата също има своето състояние, въпреки това работи. Не е на социални помощи, не се е предал. Гледа сам своето дете и на фона на всичко това, то изчезва. Атмосферата в всяко семейство, където се полагат грижи за член от семейството с проблеми, дали физически, дали ментални, е много трудна. Трудна, защото и изисква огромен емоционален и психичен ресурс, защото това не са състояния, които се оправят за 10-15 дни. Това не е пневмония, с която да пиеш хапчета 10-15 дни и вече да си здрав. Това са състояния, които изискват грижи през целия живот, обикновено. И съвсем естествено един човек да се изтощи. Хората, които имат такива деца, те като пораснат, продължават да са с аутизъм. Между другото, могат да развият и други психични разстройства и нерядко попадат при нас в болницата. Тези хора, които полагат грижи за тях и са изключително всеотдайни и отдадени на тази грижа, ами те също имат нужда да излязат, да се видят с приятели, да отидат на концерт, на театър, на кино, да легнат просто да си починат. А във всеки един момент мисълта е за това дете. Като порасне, макар и пораснало, мисълта е отново за него. На кого да го оставя? Ето тук, в цивилизования свят, към който ние се числим май само географски, се включва държавата с една много масивна система от грижи за подпомагане на семействата. От страна на институциите, да. И на обществото или? Да, от страна на и институциите, и обществото. Обществото в Европа вижда тези хора. У нас те са невидими.
Те много често са затворени в къщи. Невидими ли се опитваме да не ги виждаме? Е, ние успешно успяваме. Сега на пръв поглед няма връзка с това, което говорим, но си спомняте преди, може би, седмица или две, излезе един репортаж с детенце с диабет, чиято майка е принудена да го крие, докато му слага инжекцията в детската градина. Оттам започват нещата. И оттам започват, но как се поправят? Трудно. Вижте, това е цивилизационен проблем. А цивилизационните проблеми, много добре знаете, че се поправят, както вие се изразихте, с работа в продължение на поколения. Така че ние, когато и да започнем, все ще сме закъснели, но трябва да започнем и трябва да започнем да виждаме хората с ментални, с физически увреждания. Да няма десетдневка, да няма ден световен на тези хора, защото те са живи, те са сред нас непрекъснато и те имат същите нужди, каквито имаме ние. Аз чух разни обвинения към бащата на Александър, но никой не си зададе въпроса този човек как се чувства. Той не е увиснал на социалната система, работи, точно активен. Той има право на своите емоции. Той има право на своя гняв. Той има право на своята тъга. И като споменахте бащата на Александър, можем ли именно да си обясним неговото поведение, което някой намират за нелогично, именно с този удар, който е нанесен върху него с изчезването на детето му? Разбира се, че можем да си го обясним, защото на този човек това дете е целият му свят. Той полага огромни грижи за него и сега се случва се това. Този човек, вероятно, в някаква степен е емоционално и психически изтощен. Случва се това нещо и изведнъж, поради факта, че не може детето да бъде открито 7 дни вече, започват да валят обвинения към него. Аз си мисля какво му е в душата, какво си мисли, къде е моето дете, свито ли е някъде, държи ли го някой на сила, пие ли вода, храни ли се. Просто в душата му наистина бушува буря от страсти. Виждаме, че само единия родител се грижи за него. Тоест цялата тежест и емоционална, и психическа, и чисто организационна по отглеждането на дете с аутизъм, в случая се пада на бащата, колкото и другите близки да помагат. Той е бащата. Той е стълба. И всъщност от вашия опит, вие познавате ли други случаи, които сам човек, макар и с помощ на близки, може да се оправи и да се грижи за дете в подобно състояние, въпреки своите здравословни проблеми? Познавам много такива случаи. Трябва да знаете, че родителите на деца с увреждания са изключително всеотдайни хора. За съжаление, в повечето случаи остават по един. Вярват... И вие си тръгва. Както и в този случай има подобно събитие. Вярвате ли все пак, че това може да се яви нещо като катализатор и от тук да започнат ни позитивни промени, които да подобрят положението и нашето отношение към хората в неравностойно положение, или ще минат ден-два и ще забравим? Силно искам и силно се надявам, но имам притеснение, че това ще е поредния случай, който ще разбуни за малко духовете. Това ще е поредния случай на хвърлен камък в блатото на нашата липсваща система за подпомагане и грижи за хората с увреждания, след което ние ще забравим завъртени от шайбата на ежедневието. Но това не бива да се случва. Не бива, защото огромният ресурс, който се хвърли сега и се хвърля за издирването на Александър, ако го умножим по 10, ще сме вложили средства в нещо изключително полезно и нещо, с което ще минимизираме риска от подобни случки. И нещо, трябва което да го разберем. Да, и нещо, което ще ни покаже като едно по-отговорно, грижащо се за всички членове на обществото. Зряло и цивилизовано общество. Цивилизовано. Благодаря ви много. В крайна сметка, ако можем нещо позитивно да извлечем, наистина е тази енергия, която виждаме, и тази съпричастност, и ни остава да се надяваме, че Александър ще бъде намерен час по-скоро. Доктор Светослава Гълъбова,
Сега ще променим темата след секунди в предаването. Не останете с нас. И към водещата международна тема вследствие на ракетата, която падна в източна Полша във вторник вечерта, която се оказа, че е произлязла от украинската защита за противовъздушна отбрана, но за момента не се търсят и не се намират доводи за умишлени действия, от която и да е страна. Започваме, отваряме разговорите по тази тема в предаването ни. Първо с Елена Поптодорова, бивш посланник в Вашингтон. Здравейте! Здравейте! Госпожо Поптодорова, можем ли в крайна сметка да погледнем събитията от вчера от дипломатическа гледна точка така, като една изключителна сдържаност от страна на Америка? Разбира се, и не само от страна на Америка. Вижте, това, което направи впечатление и трябва да кажа, че беше правилното отношение, е много предпазливите реакции, много предпазливите коментари, даже нямаше и коментари от страна най-напред на полските власти. И да, разбира се, от страна на Съединените щати и на най-силните членове на Алианса, Великобритания, Германия, Франция, никой не се изкуши да прави прибързани заключения. И смятам, че това е един отличен атестат за начина, по който поначало НАТО като отбранителна организация обсъжда критични въпроси и начина, по който се формира мнението там. Няма прибързаност, няма непременно желание да се впуснем в лесната писта на обяснения или пък да бъдем изкушени от, как да кажа, идеологическа и политическа конюнктура. Да, в момента обстановката, атмосферата е такава, че и Путин, и Кремъл, и Москва са в пълна изолация. Но това никого не изкуши, за да се, как да кажа, да се посочва пръст без да е установена вина. Ходът на събитията доказва ли, че евентуални провокации няма да бъдат успешни? Да, смятам, че точно това е един малък плюс в общо взето много тревожната симптоматика на това събитие. Защото, вижте, те могат да бъдат провокации съзнателни, планирани, но могат да бъдат и абсолютно непредизвикани, без умисъл, както вероятно в случая може да се тълкува като провокативно падането на тия две ракети, когато то всъщност съвсем не е. Но аз искам отново да насоча вниманието към много странния състав на руските въоръжени сили, които в момента провеждат бойните действия на територията на Украина. Това са последната мобилизация, която доведе особени странни контингенти воюват на украинска земя. И затова аз имам тревога, че е възможно да има умишлени или неумишлени провокации в бъдеще. Още нещо забелязвам от вчера насам. Някак си има изкушение друго, и то е в определени анализаторски среди, да се сложи знак едва ли не на равенство, именно защото се оказва по всяка вероятност, пак с цялата условност на твърдението, че ракетата и ракетите са изстреляни от украинските противовъздушни сили. И това има логика в това, тъй като в ден вторник, във вчерашния ден, вторник преди два дни вече, да, се изсипа буквално дъжд от ракети върху Украина. Броени са над 90, някои твърдят 100 дори, приближава числото 100 броя на този дъжд от ракети. Естествено, украинците бранят земята си. Украинските противовъздушни сили, противовъздушната им отбрана, тя реагира на тези ракети. Така че няма знак на равенство между това, видите ли, едните стрелят и другите стрелят. Не, украинските противовъздушни сили, те отбраняват своята земя, своята територия. Затова не е случайно искането на Зеленски да участва Украина в разследването на случая, което продължава, и да се изясни до последен детайл, доколкото е възможно, дано да е възможно, пътя на тези две ракети, които аз искам да наричам заблудени.
Да, всъщност, както знаем, в крайна сметка и други коментари от вчерашния ден да отбележим, че противоракетната система на Полша не е успяла да предотврати удара, тъй като тя касае и пази стратегически обекти, а не целият обхват на полската територия. Но още нещо от дипломатическа гледна точка, госпожа Поптодорова. Събитието хвана големите световни лидери на едно място в Индонезия. Според вас това изигра ли роля за тази бърза и хомогенна последователна позиция, която те изразиха? Във всички случаи я дублира, я засили. Та, все едно, нали, колони, с които амплифицираме звука. Защото паралелно в Брюксел, пък, където аз бях на една конференция, свързана с стратегическата комуникация в рамките на НАТО, е паралелно по време и по тематика, разбира се, се състояха заседания, интензивни заседания, смея да кажа денонощно, заседания на органите на НАТО, събраха се постоянните представители на държавите в ранните сутрешни часове вчера. Така че това само ви показва колко синхронизирани са действията на съюзниците, независимо от това къде се намират физически те. И как да кажа, хореографията тук беше много впечатляваща, защото на мига тези лидери, които се намират на хиляди километри далеч и от централата на НАТО Брюксел, и от мястото на събитието, се събраха, направиха своя първи анализ, своя първи консенсус постигнаха относно най-важния според мен, относно единството на Алианса при отговор на всякакъв вид заплахи, било реални, било предизвикани по недоглеждане по случайност. Това беше според мен най-важният, вторият може би най-важен извод. Извод Алиансът каза, ние сме заедно, затова сме изградили този съюз, за да заставаме веднага до страната, която може да се почувства застрашена. Госпожо Поптодорова, много ви благодаря за това включване. Ще очакваме и ваши и други коментари скоро. Както разбрахме, сте в Брюксел, следите от близко събитията и срещите. И още веднъж ви благодаря за коментара. Сега... Аз също благодаря. От водещата международна тема се пренасяме у нас във вътрешно-политическите събития. Още една консултация се проведе вчера в президентство. Този път ред беше на БСП. Защо от партията смятат, че удълженото време за консултации не е толкова ползотворно и как виждат изхода от сложната политическа ситуация? Борислав Гуцанов от БСП е тук. Здравейте. Добро утро. Господин Гуцанов, темпото на консултации очевидно представлява сериозен проблем за левицата. Защо? Не за левицата. Темпото на консултациите представлява проблем за съставянето на редовен кабинет, което за БСП е най-важното, а не за нас. В крайна сметка, смисълът на едно управление е хората да живеят по-нормално, по-добре, а виждаме, че е тежко положението и в света, и в Европа, респективно и в България, и ни очаква една нелека зима, така че редовен кабинет е ключово важен за призимуването на страната ни, а и стратегически за развитието на България. Така че това са притеснителните моменти за БСП, защото виждате, че е необходимо да се направи така, че хората да са спокойни, ще могат ли да се платят сметките за ток. Слава Богу, БСП направихме едно предложение, което се прие от Народното събрание и това ще облекчи домакинствата през настоящата зима. Но това не е достатъчно. Енергийна бедност трябва да бъде определено като понятие, за да има още една солидарност към обществото. Едни, които могат да си плащат сметките, други, които не могат да си плащат сметките. Тоест, все неща от социалния пакет, който БСП го предлагаме, една част от него започнахме да изпълняваме в кабинетът, който беше допреди няколко месеца, но другата част е от изключително важно значение, пак казвам, на фона на това, което се задава. Така че това е нашето притеснение, да можем колкото е възможно по-бързо да има сформиране на редовно правителство. Но допълнителното време за консултации, за преговори между партиите, което президента Румен Радев дава, не дава ли именно почва на това да се работи в Народното събрание, да се приемат всичките мерки, които споменахте? В Народното събрание, ако ви направи впечатление, първите две седмици се работеше като щаб на армията, а не като Народно събрание, което няма как да не е притеснително и се оформи една коалиция на войната, която не може да ни притеснява и не може да не задава много въпроси. Защото преди малко коментирахте с госпожа Поптодорова за падналата ракета в Полша. Ама ние бързо забравихме, че 99-та година, март месец, паднаха осколки от американски ракети съвсем близко до София. Така че давайки оръжие на една страна,
Разбира се, че това задълбочава още повече конфликта. И затова БСП винаги бяхме против даване на военна помощ за Украйна. Докато виждате с какво се занимаваше парламентът през първите няколко седмици. Служебният кабинет вкараха едно единствено решение. И то беше да се закупят новите 8 самолета F-16 Block 70. Добре, де, ние не сме купили, не сме получили още първите 8 самолета. И служебен кабинет прави заявка и Народното събрание услужливо гласува с тази коалиция на войната идването на вторите самолети F-16. Ще ви върна обаче малко назад това, което казахте. Извинявайте, че ви прекъсвам. Какво отношение има евентуалната българска военна помощ за Украина с това, което се случи на границата с Полша? Не, аз го казвам като цяло, че винаги давайки оръжие за една страна, това задълбочава един конфликт. И затова винаги българската сутрическа партия сме били за мир и за мирно решаване на този въпрос. Мисля, ако си спомняте, включително от трибуната на Народното събрание, аз исках да има преговори, че това подхожда на България, на територията на България между Русия и Украина, а не тези преговори да бъдат в Турция. И мисля, че такава подобна инициатива можеше да даде друг тласък на дипломацията в България. Но вече абсолютно невъзможно. Не се стигна до този момент, а се стига до там да се дава оръжие на Украина при положение, че този конфликт е на 250 км от нашата граница. И други проблеми, с които, много извиняйте, се занимаваше парламента през тези начални дни. Отново се връщам на F-16. Добре ли, дарахме 2,2 милиарда. БСП бяхме против това нещо в предходни парламенти. Самолетите трябваше да бъдат тук, те още ги няма. И ние купуваме следващите за 2,5 милиарда. По-скъпо, отколкото са купени първите самолети и които не са дошли. Вече станахме за смях, че това са самолети на хартия. Второто решение беше за оръжията за Украина. Добре, това ли е най-важното за парламента? Може би не е най-важното, но само един логически аргумент. Казвате, даването на оръжие на Украина задълбочава войната, но да си представим сценария, в който във вторник полетяха изключително много ракети към Украина. Ако тя нямаше противовъздушна отбрана, част от нея дадена от съюзниците, как щеше да се защитава? Оръжието, знаете, се използва не само за атака, а и за защита. Има едни данни, които не знам дали са верни или не са верни, защото вече трудно може да се каже кое е истинска новината, и като по време на военен конфликт и двете страни преекспонират ситуацията. Но началото на войната е имало около 2000 танка на разположение в украинската армия, а в момента унищожените са около 5000. Откъде и как са дошли всичките тези тежки машини на всички фронта? Всички знаем откъде са дошли. И все неща, които, разбирате, вместо да се реши този конфликт по мирен и дипломатически път, ние задълбочаваме все повече и повече конфликта. Включително и нашият парламент. Включително и това, което направи служебният кабинет с покупката на новите самолети. И аз веднага ви дам един пример от зад океана. Когато 30 конгресмена от партията на Байден, от Демократическата партия, написаха писмо до него, преди 3 седмици беше това писмо, в което те искат, освен даване на оръжие, да се намери и мирен подход към този процес. Тоест, дори вече и зад океана разбира, че не може този конфликт да продължава до безкрай. И още повече всички вече са наясно, че конфликтът не е между Русия и Украина, а е между основно Русия и Съединените щати на територията на Украина. И затова мисля, че трябва да сме по-внимателни и да се концентрираме върху проблемите, които са на България. И затова е необходимо да има редовен кабинет, който действително да реши социалния пакет. Не само който БСП предлагаме. Ние не искаме да сме единствените, които казваме да, ето това е предложено от БСП. Но има неща, които са ключово важни за приземуването. Един път цена на тока, таван на цените. Нека да обсъдим сега. И все неща, които са от ключово значение. И на следващото място, което също за БСП е много важно, и развитието на икономиката. Защото в крайна сметка една държава, за да може да си позволи всички тези социални разходи, трябва да има и развитие на икономиката. И затова ние заговорихме напоследък. Да, развитие на икономиката, път за атомните централи. За целта преди това трябва стабилен бюджет. Настоявате да бъде внесен нов такъв при целия риск да се случи надаване и да се опънат до крайен предел държавните финанси. Не виждате ли наистина риска от това да влезем в много по-лоша ситуация, ако в момента се изготви нов бюджет от този парламент? Аз считам, че е от изключително важно значение да има нов бюджет, а не старият бюджет да бъде продължен. Това, което искаше служебният кабинет. Но виждаме така, че има едно раздвижване по тази тема и дано да се върнат към така и други
техни анализи, които ги правиха края на август, когато казваха, че ще вкарат три варианта на бюджет, след което казаха, че изобщо няма да вкарат бюджет, защото в крайна сметка животът на държавата зависи от този бюджет. Няма да има надаване. Управлява се без няма бюджет, да има но и няма управляваща коалиция. Аз мисля, че няма да има надаване, ще се прояви нужният разум в народните представители и в отделните политически партии. Всяка една от тях си дава сметка какво е състоянието в момента в България и че едно такова надаване като на сватба няма да донесе нищо добро за страната. Струва ли си да разчитаме на такъв разум и дълновидност от народните представители с риска да счупим финансовата система? Няма да счупим финансовата система. Няма такава опасност от подобни предсказания, които излизат от страна на сега управляващите в служебният кабинет. Всичко ще бъде наред. Нямам съмнение в това нещо. Да погледнем и към правителството и преговорите. Каква партия е в момента БСП, господин Гуцанов? Партия на промяната или системна партия? БСП е системна партия и заедно с това нещо е една изключително модерна партия. И не може по този начин да се слага клише дали една партия е била на промяната, защото е била на протести или не е била на протести. Ако гледаме по този ъгъл, да, БСП беше първата партия на протестите. Нямаше нито промяна по това време, нито други партии, които сега се кичат. Защото БСП беше тази, която излязахме на площадите първи от залата на Народното събрание и бяхме тези, които искахме ГЕРБ най-накрая да се отидат от власт. И то не една година, не две години, а в продължение на последните 12 години. Аз ви питам именно защото... Тоест, тук това клише, което някой се помъча да го сложи, е доста странно от гледна точка на хартийната бюлетина. Аз разбирам какво искате. Не, по-скоро въпросът ми е за това, че БСП може да заема различни форми и може в мен да бъде ключа и в едно управление на партии около ГЕРБ и ДПС, и в едно управление на партии около Продължаваме промяната Демократична България. БСП е ключа за много неща. И не случайно е на 130 години. Защото е мъдра партия и партия, която подхожда държавнически. Не случайно сме стъпили на 3 столетия. Но дали можем да управляваме с ГЕРБ и с ДПС? Не, ние имаме ясно решение, че няма да подкрепим мандат на политическа партия ГЕРБ. И ако третият мандат президентът връчи на ДПС, няма да водим преговори и разговори с Движението за права и свободи. Но в сценария да бъдете под една шапка на коалиционно управление с ГЕРБ и ДПС, не с техен мандат. С мандат на, знаете, Български възход се коментира. Не виждам как ще се случи това нещо. Нека да не гадаем, първо да видим на кого ще връчи третият мандат. Ако се стигне до трети мандат президента, тъй като по Конституция това е единствено и само негово право, и едва тогава вече да видим различни възможности за съставяне на кабинет. Но да, БСП считаме, че трябва да има редовен кабинет. На фона на всички тези неща, които говорим за бюджет, за социални разходи, за развитие на икономиката на държавата, не може да има служебно управление и то, като гледаме така, доста слабоватичко през последните месеци от това, което се случва. Защо тогава бързахте с хартиената бюлетина? Ако смятате, че трябва да има редовен кабинет. Ние не бързаме с хартиената бюлетина. Ние вкарахме законопроекта за хартиената бюлетина още в предходното народно събрание, което също е много интересно, че тогава имахме съгласие и от промяната, и от ДБ, Демократична България, за вкарването на този законопроект. Ако се спомните, ние тогава го внесахме в зала. Така че не е нещо ново и изненадващо. А дали трябва да има и хартиена бюлетина? Ами трябва да има. Виждаме, че спадна рязко активността. Не е основната, но една от основните причини е и, че част от хората искат да гласуват на хартия. Това е публична тайна и няма защо да го крием. Това е едно. Второто, което е, в Европа няма, три държави има, всъщност, ако трябва да сме точни, Естония, България, Швейцария, които имаме машинно гласуване. Проблемът е, че при нас много се изкривява хартиеното гласуване и знаете всички проблеми, машинации, купен, да, контролиран вод. Да, само че тогава ви дам веднага контраргумент. Франция и Германия са пробвали да вкарат машинно гласуване, където има доклад от техните служби, които казват, че това е опасно за националната сигурност на тези две държави и това е премахнато. А не смятате ли, че с хартиената бюлетина... Добре, ние бяхме най-умните, че го направихме цялото това нещо при положение, че няма нито една държава в Европа, която да го е направила. И още повече, ние казваме така, нека да има и машинно гласуване, но нека да има и хартиено гласуване, защото както има изкривяване с хартиите, за което е безспорно и затова БСП толкова искахме да има машина, но виждаме, че с машината има по-големи проблеми, които също будят много съмнения дали е бил вота честен или не е бил честен вота, дали има изкривяване или няма изкривяване. Защото пак ви казвам, ето виждате два доклада на службите, не на кои да е държави, на Франция и на Германия, които казват, че
има опасност за тях. Ами дано не се стигна обаче до хаос с това гласуване и дано накрая партии и ваши конкуренти не вземат повече от вършенето на хартиената бюлетина от вас самите, но... Не считам. Мисля, че това е по-справедливото всеки един човек да има право на избор, а и БСП сме силно демократична партия. Ние от една партия, която бяхме тоталитарна преди 33 години, в момента станахме възможно най-демократичната партия. И като бяхте демократична, предстои и конгрес, чак на 11-12 февруари, но пък юбилен такъв, винаги е събитие. Ще има ли опит за избор на председател на този конгрес? Няма го в дневния ред. Националният съвет взехме решение, че конгресът ще бъде на 11 и 12 февруари и е с много добър дневен ред. На първо място искаме да имаме обновяване на програмата на БСП, което е изключително важно, защото светът върви в геометрична прогресия, не в аритметична. Ние трябва да сме в крак със съвремието. Второ, да има промени в устава с организационното състояние. А нашият председател се избира отново по възможно най-демократичният начин. От всеки един член на партията, а не от конгреса. Това, слава Богу, остана някъде в миналото и дано повече партии да подхождат по този начин. Ако може обаче така да се пошегувам с вас, виждаме, че на конгреса партията ще адаптира, цитирам, организационната си дейност към новата дигитална среда. Същевременно подкрепяте хартиената бюлетина. Не е ли това двойно решение? Не е двойно, защото ние казваме така, да има и хартия, и машина, което е най-отвореният и най-демократичният начин. Но заедно с това нещо, светът върви напред и ние искаме да бъдем първата партия, която наистина да подходи по един модерен начин. Така както първи направихме своят успешен избор за председател от цялата партия, така да направим и следваща стъпка. И съм сигурен, че конгресът ще бъде успешен, а такива опити виждаме така на пускане на някакви декларации в публичното пространство, които са доста несериозни при положение, че от 265 организации, вече повече от 200 към снощно, към вчера вечерта, са минали своите събрания, има 4 или 5 подобни виждания, което разбирате, че е по-малко от 1%. Трябва да приключваме, господин Гуцанов. Кажете с едно изречение, остана ли вътрешна позиция в БСП или вече е разчистена? Ами, не става просто за разчистване. Аз точно това споменах в момента с тези декларации. Според вас, между процент и два, ако има такива декларации, даже няма нищо лошо. Нека да има и чуждо мнение. Но благодаря, нека ви. Това да не е през медиите, а да бъде в органите, които взимат решение. Това да се случи на 11 и 12 февруари в НДК. На 50-я конгрес. Когато благодаря е конгреса. Ви, Борислав Гуцанов от БСП. А сега следват новините. Здравейте отново. Следващото мито ще коментираме водещата международна новина, а именно ракетата, която падна в източна Полша, отклонила се от украинската система за противовъздушна отбрана, а при нас са бившите министри на отбраната Ангел Найденов и Велизар Шаламанов. Здравейте! Добро утро! Господа, да започнем като изчистим един много важен въпрос. Можем ли да говорим все пак за евентуална умисъл, евентуални умишлени действия, въпреки всичко, или става дума за чист мал шанс? Ако съдим по предварителните резултати от разследването, защото то все още продължава на инцидента, и ясно, че няма умисъл, а и такива бяха заключенията на всички, които виждахме в вчерашния ден. Нека да отбележа, че всъщност от 15-ти, когато се появи информацията за паднала ракета или ракети на полска територия, световните лидери проявиха максимална сдържаност и предпазливост, и това беше на практика характеристиката на всички реакции, включително полските реакции. А може би да кажа особено на полските реакции. Всички си даваха сметка за залога и по същество новината изправи на ногти света, като има поне две предпоставки за едно подобно отношение. Първата е, че ако се беше оказало руска ракета, това по всяка вероятност щеше да бъде предпоставка за въвличане на НАТО в конфликта. И второ, въвличането на НАТО в конфликта вече означаваше ново ниво на войната и на практика предпоставка за глобализация на бойните действия. Господин Шаламанов. Да, искам да посоча, че всъщност тази издържана реакция е не само въпрос на политическа зрялост, но и на наличие на много точни данни. Практически НАТО провежда противовъздушна, разузнавателна и възпираща операция по
източните си граници, самолетите AUAX за далечно радиолокационно откриване, самолетите безпилотни Global Hawk, изключително голям брой изтребители са постоянно във въздуха и практически всяка ракета, всеки полет над украинското небе се следи, така че имало голяма степен на увереност, че става въпрос за инцидент, но тук по-големия въпрос, който трябва да се зададем в България и се надявам, че е обсъждан дори при закрити врати на заседание на двете комисии, как България участва в тази противовъздушна разузнавателна и възпираща операция, тъй като нито нашите самолети МиГ-29, нито нашите радари, нито нашите зенитни ракетни комплекси имат тази способност и за това ние трябва много сериозно да помислим за ускоряване на превъоръжаването, поне в сферата на радари и зенитно-ракетни комплекси. Да обърнем внимание да, само една дума. Не случайно испанските изтребители са в България. Просто защото нашите самолети и нашата система не може да изпълнява тази функция, която е възложена по източния фланг на НАТО. Единственото нещо, което работи на ниво, е системата за командово управление и комуникация, която е изградена с средства на НАТО и като дарение от Съединените щати, именно за да бъде гарантиран суверенитета и сигурността на България. Ще говорим, разбира се, за състоянието на нашата отбрана. Преди това да изчерпаме темата с ракетата в Източна Полша. Можем ли да говорим за дефицити в полската защита или ПВО системите са разположени само на стратегически обекти? Сега, може би да се върнем все пак към деня 15 ноември, за да кажем, че всъщност това е един от дните или може би денят, който е с най-голяма тежест и трудност за хората в Украина и за Украина като държава. Масирана ракетна атака от средства, които са с въздушно, морско, земно базиране. Твърди се, че между 85 и 100 или малко над 100 крилати ракети са били изстреляни по обекти от критичната инфраструктура на Украина, свързани с енергоснабдяване, топлоподаване, водоснабдяване, логистични центрове и жилищни райони на територията на 16 области. Посочват се причини, че вероятно тази атака е един вид отмъщение за обращението на украинския президент на срещата на G20, или може би свързана с отношението на G20 към Русия. От друга страна, можем да допуснем, че това вероятно е и своеобразно отмъщение за поражението при Херсон. Така или иначе, отмъщението се превръща в един от аргументите за действие и за подобни атаки от страна на Руската федерация. Нека да припомним, че веднага след атаката на Керченския мост имаше подобни удари. На практика тогава и започна, да кажем, това ново естество на войната с нанасане на удари по гражданската инфраструктура на тогава, Украина. Тогава обаче, ако не се лъжи, украинските представители казаха, че е била дълго планирана атака. Но казахте отговори от мъщения. Без съмнение, всичко говори за дълго планирана атака, отдавна идентифицирани цели с участието на енергийни специалисти, които биха могли да посочат възловите места и съответно тези обекти от критичната инфраструктура, които биха били с най-негативно отражение върху снабдяването. Можем ли да разглеждаме обаче атаките от 15 ноември и в друг контекст? Вие казахте отмъщение за отношението към Русия, но тогава сякаш имаше пробив и се говореше за сядане на масата на преговорите. Знаем, имаше тайна среща в Анкара на шефовете на разузнаването. Знаем, коментирало се и в Индонезия от Сергей Лавров и американски представители. Та, ако тези преговори не са протекли добре, това да е отговорът на Русия. Не става въпрос дали са протекли добре или не добре тези преговори. Явно е, че това е знак, както вие казвате, за нежеланието на Русия да седне на масата на преговори при условията, които поставя целият цивилизован свят. И ние виждаме степента на изолация, безпрецедентната степен на изолация на външния министър Лавров. Всъщност президент Путин за това не отиде на тази среща G20. Единствено, за да не поема унижението ли? Разбира се, Русия е в пълна изолация в елита на света. Практически тя е изгонена от тези елит. Единствената причина външния министър на Китай да се срещне с господин Лавров е просто да му каже, че не може да има ядрен шантаж
и те трябва да започнат преговори с Украйна. Индиректно това означава на основата на условията, които международната общност подкрепя, тъй като президента Зеленски получава подкрепа всеки път, когато има изявление на такъв форум. Но по отношение на първия въпрос за надежността на полската противовъздушна отбрана, както казах, всъщност на територията на Полша по същество действа противовъздушна отбрана на НАТО и тя е с възможно най-високата степен на надежност, но инциденти винаги са възможни. Не може да прихване такава ракета от Куманас. Да, и всъщност този инцидент показва, че ако не бъдат спрени тези варварски терористични атаки срещу инфраструктурата на Украйна, не е изключено и в бъдеще да има инциденти, но по-важното е, че тези атаки всъщност обричат на студ и на огромни лишения и страдания десетки милиони хора, което не може да бъде приемливо. Това е много по-голям проблем, отколкото такъв инцидент, за съжаление, отнел живота на двама полски граждани. Позволете ми да добавя още нещо. Вчера имаше реакция на полските военновъздушни сили, към които бяха отправени множество упреци за това, че е пропусната украинската ракета. Тяхната реакция беше, че въпреки покритието и въпреки системите ПВО и противоракетна отбрана, няма 100% покритие. Няма такъв щит, който да гарантира 100% покритие на въздушното пространство на Полша. Съответно, напълно възможно е, особено в такава близост до границата, на 6 км, да се случи подобен инцидент. Нека да си даваме сметка, че опасенията за падането на ракети украински или руски на територията на съседни държави на практика фигурират от самото начало на войната. Да ви припомня атаката, са падали такива, атаката на руските крилати ракети. Да, имало е трансгранични инциденти, но да ви припомня атаката с руски крилати ракети на базата в град Яворов, която се намира на около 20 км, украинската база, която се намира на 20 км от полско-украинската граница. Тогава също бяха изразени опасения и съответно беше усилена и противовъздушната отбрана както на Полша, така и на Украина с новите системи. Отделно от това да добавя, че по отношение на реакцията спрямо Русия или съответно на реакцията на Руската федерация. Вижте, много анализатори са съгласни, че преговорите и резултата от преговорите би бил в пряка зависимост от резултатите на бойното поле. Всяка една от стремите се стреми да добие активи в рамките на бойните действия, които би могла да използва като аргумент в едни преговори. Но всичко, което се случи на 15-ти, впрочем, още веднъж ни кара да се върнем към темата за необходимостта от усилия на международната общност за започване на мирни преговори и за намиране на мирно решение. Но те дават на камък и руснаците за момента, сякаш ги отказват. Ще ми се да коментираме, ценно е още една реакция тази на украинската страна в първите часове след инцидента. По-скоро видяхме президента Зеленски в социалните мрежи директно да обвинява Русия. Това прибързана реакция ли беше? Има ли оправдание за нея? Оправдание, когато се подложи на такъв тип масирани удари и когато страната ти е в такава висока степен на опасност, винаги може да се намери, но наистина не бива да се прибързва. Въпреки че видяхме реакцията на Запада, реакцията на НАТО, никой не обвинява Украина, никой не обвинява президента Зеленски. По-скоро ще бъдат засилени консултациите и наистина каквито данни има от украинска страна ще бъдат отчетени, но както посочих, от страна на НАТО има много висока степен на наблюдаемост на всичко, което се случва, така че данните ще бъдат обработени. А конкретно към войната на терен и това, което се случва в Украина, можем ли да кажем, че в момента Русия губи хода на войната? Изтегля се от Херсон, налага се все повече да използва въздушни удари? Спрямо началното окупиране на територии, вече 60% има връщане назад, което означава, че чисто териториално загубите са видни. Както и вие казахте,
тази стратегия на отмъщението и на наказване на гражданите, на десетки милиони граждани, също показва неспособност да се постигне резултат на бойното поле, там където е съприкосновението на войските. И бих казал, че както напредъка на украинските войски дава по-добри позиции на Украина при преговорите, така тези терористични атаки на Русия влошават позициите на Русия при небъдещи преговори. И може би това е и тайната стратегия на президента Путин да направи невъзможно за Русия да седне на масата на преговорите. 62 000 квадратни километра са освободените територии от страна на украинските въоръжени сили от общо 108 000 квадратни километра територия, която беше окупирана от началото на войната. Отделно са териториите, които бяха по линията на съприкосновението в Донбас и съответно Крим. Те са в обем на 43 500 квадратни километра. Тоест имаме инициатива, която е в ръцете на украинското командване и на украинските въоръжени сили. Споменавайки Херсон, нека да кажем, че всъщност освобождаването на Херсон беше един тежък удар по самочувствието и по бойния дух на руската армия. А от военно-стратегическа гледна това... точка, господин Найденов, какво го наложи изтеглянето? Беше съвсем ясно. Първо, че операцията, която започна в началото на месец август, като настъпление в Южна Украина и към Херсон, има своя собствена логика. Някои анализатори коментираха, че това е може би операция за прикритие на настъплението в Северна и в Североизточна Украина към Харков. Но беше ясно, че имаше което се проведе, което е успешно и което даде възможност за излъз на украинските войски за настъпление в посока на Лугански и на Донецк. Но логиката на настъплението към Херсон беше свързана с, да кажем, много предпоставки от военно гледна точка. На първо място Херсон, разбира се, освен символиката, като първият голям град, който беше завладян от руската армия, държи подстъпите към Крим. Да. Държи съответно възможностите за установяването на сухопътен коридор между Крим, съответно Руската федерация и Преднестровието. Държи и подстъпите за настъпление към Николаев и към Одеса, което е също част, вероятно, от стратегическите планове на Руската федерация. Нека да отворим тук и темата за модернизацията на нашата армия. По-рано, господин Шалманов, започнахте темата във връзка с това, че поставя сериозни въпроси пред нашите системи, пред нашите изтребители. Да, всъщност това е, което малко ме очудва на вчерашното заседание съвместно на двете комисии. Някакси всичко беше ограничено около този инцидент, за който вече има достатъчна информация, но беше пропусната възможността министъра на отбраната, примерно и двамата с господин Найденов сме били в тази позиция, ако министъра е загрижен за превъоръжаването, той ще използва всеки случай да постави този въпрос пред депутатите, тъй като от тях зависи. В момента в Народното събрание чака от самото начало програма за приоритетни инвестиционни разходи, която е изключително важна, за да стартира най-после мащабния процес на превъоръжаване. Самия министър може да използва възможността да информира депутатите за възможността за заместваща техника, започналите преговори, ако наистина са започнали с съюзниците, тъй като това е най-добрият начин да се ускори превъоръжаването. И не на последно място в парламента очаква вниманието на депутатите закон за промяна в закон за отбраната и въоръжените сили, който въвежда инвестиционен фонд. Това е единственият механизъм, който би позволил регулярно на многогодишна база да има финансиране, което да доведе до реално превъоръжаване. И позволете ми да кажа няколко числа. За съжаление, внесената програма е крайно нереалистична. Защо? Тъй като за една ескадрила самолети ние ще дадем 6 милиарда, около 6 милиарда заедно с инфраструктурата, а цялата програма за превъоръжаване, ако изключим тези 6 милиарда, е за 3 милиарда и половина, с което трябва да бъдат изпълнени другите 12 проекта, включително поне една механизирана бригада, която заедно с артилерията и ПВО също ще е около 6 милиарда, зенитно-ракетни комплекси и радари, които също
ще имат стойност около 1 милиард. Брегови комплекси, ракетни, които са много важни за бреговата защита, както и други приоритетни въпроси. Така че въпросът с финансовото осигуряване на превъоръжаването, с ефективното управление на процеса на превъоръжаването, с обвързването на процеса на превъоръжаване, с бързо извеждане на остарялата и практически негодна техника за използването и в настоящия момент в Украйна и заместването и с техника от съюзниците, е приоритет номер едно. Аз не виждам това да бъде приоритет на Министерството на отбраната и на парламента. Господин Найденов, защо се получава така? Все пак да си даваме сметка, че вчера имаше съвместно заседание на двете комисии с изслушване и на ръководителите на специалните служби. Не съм сигурен, че е имало възможност изобщо министъра на отбраната да постави въпроса извън дневния ред и съответно интереса, който проявяват депутатите от двете комисии по темата, свързана с Украина. Още повече, че чух и в негово изявление, и в изявление на председателя на комисията по отбрана, че разглеждането на инвестиционната програма се очаква да бъде на едно от следващите заседания, възможно най-скоро. 6 милиарда 640 милиона е стоиността на тези 13 проекта, които са включени в инвестиционната програма, три от които са за периода 26-32 година и по същество те са нови проекти за модернизация, като тази стойност не включва стойността на вторите 8 F-16, които трябва да бъдат съответно закупени. Следователно, тази програма се качва до 8 милиарда и половина най-малко. Разбира се, стойността на инфраструктурата и на предишните самолети не влиза в тази програма по простата причина, че има вече съответно сключени договори и съответни плащания, които са направени за първите 8. Другия въпрос е как трябва да бъдат приоритизирани проектите. И кога ще се случат, защото постоянно говорим за модернизация. С оглед на това, което се случва в войната в Украйна и изводите, които трябва да бъдат направени от страна на българската армия. Господин Шаманов. Приоритетите, те се налагат наистина от хода на войната. Ясно е, че въпросът с радарите и зенитно ракетните комплекси трябва да бъде решен практически незабавно. Въпросът с бойните самолети вече е решен, след като потвърдихме доставката и на вторите 8 самолета. Ние имаме приета цел много отдавна към НАТО за една тежка механизирана бригада до 28-ма година, която, пак казвам, ако наистина бъде направена както трябва, ще има необходимост от поне 6 милиарда с ПВО, с всичко необходимо като артилерия, разузнаване, но трябва да бъдат довършени и корабите, двата модерни кораба, които в момента се строят. Много задачи. Да се върнем сега към всъщност повода на нашия разговор. В Полша е колегата Александър Марков, близко до събитията и от него очакваме да разберем какво се коментира още в Полша. Александър, здравей! Да, здравейте. Преди да обясним какво се коментира в Полша, да кажем, че ние сме в самото Сълцеп Шеводов, мястото, където се случи инцидента преди около вече 48 часа. Едно малко погранично сълце, намиращо се на полско-украинската граница, където знаем в вторник около 17 часа се взриви ракета съветско производство в изоставена селскостопанска постройка, за съжаление убивайки двама души на 40 и 42 години. Това, което може би се вижда, не знам доколко успявате всъщност да го видите, че допреди минути тук имаше разположени доста полицейски сили, тъй като на терен на мястото на инцидента, който се намира на няколко десетки метра зад нас, все още има полски и натовски следователи, които разследват какво точно се е случило. Пшеводов, пак казваме, само на 6 км от полско-украинската граница, от другата страна е град Львов, който също се намира на няколко километра. Град Львов е един от постоянно бомбардираните от страна на руската армия, на Руската федерация от началото на тази война в края на месец февруари. Късно с нощи премиера Матеош Моравецки повтори, че това, което се случи във вторник, е изолиран инцидент и че това не е целенасочена, преднамерена атака срещу Полша, че съюзниците по НАТО са усилили патрулирането тук във въздушното пространство на страната, че самата Полша е повишила бойната готовност на някои от своите армейски сили и че
се наблюдава също въздушно пространство в близост до украинската граница. Президента Анджей Дуда също успокои поляците, призовавайки ги да не се поддават на фалшиви новини и манипулации, каквито според него ще има много в рамките на следващите часове и в рамките на следващите няколко дни. След проведени два съвета по национална сигурност, полското правителство официално обяви, че ракетата, която се е взривила от украинската система за противовъздушна отбрана, отново, че това е изолиран инцидент, че не може да се смята, че такъв тип инциденти ще се повтарят в бъдеще. Варшава беше в постоянни консултации с съюзниците по НАТО, само че, както всички знаем, реши да не активира процедурата по член 4 и да инициира официални консултации с тях, за да запази тази опция отворена. Такава е обстановката към момента тук. Трябва да кажем, че украинската страна е съобщила на американската. Такива съобщения излязоха вчера, че е осъществила в рамките на вторник опит да свали руска ракета, като този опит съвпада по време и място с взрива тук в Полша, но официално не беше съобщено от страна на украинската страна, че това е тяхна ракета. Президентът Владимир Зеленски късно снощи също повтори, че според него тази ракета е руска. А тук хората са шокирани от случилото се. Местни хора разказват как във вторник са чули буквално прелитането и взрива на тази ракета, която при взрива изкопава един кратер огромен няколко метра. Поне това се вижда снимкови материал, разпространен от полските власти, тъй като, пак казвам, до момента все още няма достъп до мястото на взрива. Президент Анджей Дуда повтори, че полски и американски специалисти разследват този инцидент. Украина поиска достъп до това разследване, но към момента такъв все още ни е даден. Не е ясно и дали ще и бъде даден. Трябва да напомня, може би, че това не е първият трансграничен инцидент от началото на войната в Украина, но е първият, който се случва на територията на страна членка по НАТО. Такива имаше няколко през месец май в Молдова и в непризнатата Приднестровска Молдавска република. Такава обстановка към момента тук. Може да видим, че всички, които искат да влязат в самото село, са проверявани от полицията. Пак казвам, достъпа към момента продължава да бъде ограничен. Александър, много ти благодаря за живото включване от самото място на инцидента и за обзора на коментарите в Полша. Сега с още коментар в предаването ни включваме Ивайло Калфин, бивш министър на външните работи. Здравейте, господин Калфин. Здравейте. Господин Калфин, знаете, цялостно линията на коментарите е сдържаност и уравновесеност в позициите на НАТО и на световните лидери, но беше ли правилно да не се стига до активирането на член 4 от устава на НАТО? Как смятате? Очевидно, че всички усилия са насочени да не се увеличава допълнително напрежението. Защото залога е много голям. Ако въобще се приеме, че това е директна атака на Русия срещу НАТО, то това задейства не само член 4, но и член 5. И на практика означава пряко въвличане във война. Мисля, че нито от страна на НАТО, нито от страна на Русия има намерение да започва такава война. В крайна сметка, как ще промени това бдителността и комуникацията между Русия и НАТО и Запада? Трябва ли отново да говорим за горещи линии на сътрудничество, в което двата блока да поддържат комуникация, за да не се стига до провокации? Винаги трябва да има подобни линии. Между другото, тя ги има. Дипломацията продължава да работи. Ние видяхме, че и наскоро имаше среща в Анкара между шефовете на разузнаванията на Съединените щати и на Русия. Така че диалог има, контакт има. Аз мисля, че няма действително никаква логика да се мисли, че Русия би стреляла нарочно, би нападнала НАТО по подобен начин и с такава ракета. Така че действително би трябвало да се успокои напрежението. Много е жалко, че разбира се, че два живота са отнети с това, което се случи. Да, а вие виждате ли отделно различен контекст на тези събития и на мащабните удари над Украина, именно срещите в Индонезия, срещата, която споменахте в турската столица? Не, не бих казал, по-скоро бих го свързал с хода на войната. Русия няколко пъти си промени целите. От доста време насам тя отстъпва, включително много тежко решение беше за Русия да отстъпи Херсон, единствения областен град, който беше превзет. Така че, преди това да не забравяме мобилизацията, на общественото мнение в Русия започва да страда и може би ще започне да се обръща в един момент и подкрепата на правителството да се загуби. Затова Русия показва мускули по начин, по който
не влиза в директен бой, използва далекобойна техника, така че да покаже по-скоро вътре на обществото си, че има силите да направи нещо и в същото време да нанесе възможно повече удари. Знаем, че всички тези удари са върху инфраструктурата, особено върху енергетиката на Украйна. Ако някой още си е мислил, че това е някаква специална операция в някой регион там на Украйна, сигурно вече и той се убедил, че това е пълномащабна война, с която цели да унищожи отсрещната страна. Смятате ли, че наистина има разделение сред политическия елит на Русия? Това е тема, която коментираме от самото начало, но за момента не виждаме подривни действия или поне не стигат до нас новости за такива. Вижте, разделение няма и аз не бих искал да гадая какво се случва из коридорите на Кремъл, но очевидно, че това, което започна в февруари месец и руският президент си мислеше, че за две седмици ще мине, ще превземе Киев, ще сложи едно послушно правителство в Украина и ще се прибере, не се случи. Освен това, Русия напоследък претърпя много, и то видими, които няма как да се скрият поражения в войната. И освен това, призива за мобилизация вече засегна всяко семейство в Русия. Даже и тези, които не са мобилизирани, защото опасността или вероятността е там. Така че не бих изключвал, че всички тези настроения в Русия в един момент ще си кажат думата. Разбира се, руската пропаганда промени също посоката си. Спомнете си, в началото Русия се бореше срещу нацизма в Украина, след това мина през това, че тя се бори срещу цялото НАТО. Миналата седмица говориха пропагандатори, че 50 страни има изправени срещу Русия. Даже някои висши представители, включително и бившия президент Медведев, говорят, че Русия водила война срещу сатанизма. Смисъл, това показва, че по някакъв начин се търси общественото мнение да се запази в подкрепа на тази война. Трудно ще бъде това да е безкрайно. И за финал да ви върна на сцената на дипломацията. Тази сдържаност, която демонстрираха НАТО, съюзниците, западния свят, означава ли, че подобни провокации, ако това е провокация, за в бъдеще няма да бъдат успешни? Аз първо не мисля, че е провокация. И второ, да, не мисля, че ако погледнем каква е цената евентуално на разразяването на конфликт между Русия и НАТО, мисля, че никой, нито едната от страните не би искала да го предизвика. Това е унищожителен. Даже и за двете страни. Така че сдържането е действително правилната политика. Такива неща се случват. Няма как да има военни действия в една държава и през границата, която минава през нивата, да не се усети в другата държава. Между другото, и ние имахме в България такъв повод. Спомняте си една къща, която беше разрушена по време на бомбардировките в Югославия. Без да има атака срещу България с това нещо. Просто, за съжаление, техниката не е достатъчно висока. При нас не е достатъчно точна. При нас се размина без жертви. За съжаление, в Полша имаше две жертви. Господин Калфин, много ви благодаря за този коментар. Денят започва. Ивайло Калфин, бивш министър на външните работи. А с това нека да завършим и разговора тук в студиото с бившите министри на отбраната Ангел Найденов и Велизар Шаламанов. Засегнахме целите на Русия. Това е тема, която се опитваме ние от другата страна на барикадата да си изясним какви са тези цели. Има ли в момента повече яснота, освен това, което някои описват като терор над населението, атака по стратегическа инфраструктура? Знаете ли какво цели в момента Русия? Определено можем да говорим за цели на президента Путин и на неговото обкръжение. Не бих казал, че това са цели на Русия, обобщавайки на военното командване, така да. Обобщавайки за цяла една нация, цял един народ. Това, което мога да кажа, е, че в секундата, в която последния руски войник напусне украинската територия, войната ще приключи и няма друг начин тази война да приключи. Така че там трябва да бъдат съсредоточени усилията. Всички руски войници да напуснат украинската територия, но след това са необходими доста тежки преговори, свързани с финансиране и възстановяването на Украина, тъй като за тези 9 месеца Русия систематично унищожава гражданската инфраструктура и икономиката на Украина. Естествено е, че това не може да бъде платено само от Европейския съюз. Трябва да има някаква елементарна справедливост. Да, нека първо да свърши войната, обаче, господин Найденов, финални думи от вас. Вижте, от самото начало беше ясно, че стремежите
и целите, без да са обявени извън пропагандните тези за денацификация и демилитаризация, беше сваляне на правителството и съответно управлението на Украина, монтирането на марионетно правителство и превръщането на Украина в една сателитна държава, която би имала известна степен на свобода, но никога няма да напусне орбитата на Руската федерация. След провала при Киев, вероятно тези амбиции са били намалени и може би са стигали единствено до овладяването на Донбас и съответно анексията на тези два региона, които фигурират като самостоятелни региони в Руската федерация. Запорожието, макар и част, и съответно Херсон също част. Така че какви са целите? Очевидно това го знае само руския президент и тези цели се променят в зависимост от резултатите на терена на бойните действия. За разлика от украинските такива, които изглеждат доста целенасочени, възстановяване на териториалната цялост. Благодаря ви, господа, за този анализ и коментар на актуалната международна тема, която в крайна сметка завършва успокояващо. И можем да бъдем спокойни, че не се подхожда емоционално и фанатично, нали така? Истински спокойно ще бъдем, когато стартира национална програма за превъоръжаване на българската армия, защото това е нашата отговорност. Очакваме и това. Тогава, когато има съответно една добра комуникация и оценка на случващото се между световните лидери и когато се проявява голяма доза спокойствие и предпазливост, резултатите не биха ни изправили на ръба на катастрофата. Благодаря ви още веднъж. Останете с нас, отваряме друга тема в предаването след секунди. Войната за момент на страна, защото отпаднаха всички задължителни мерки за COVID. До кога обаче това ще се задържи така? Идва ли наистина краят на COVID-пандемията или просто временно ще забравим за нея? Също така, кои са другите не по-малко опасни сезонни вируси? Това ще коментираме с професор Ива Христова, директор на Националния център по заразни и паразитни болести. Здравейте! Здравейте, добро утро! Професор Христова, край на COVID-мерките звучи като край на пандемията. Не избързваме ли? Как смятате? Не, в никакъв случай не избързваме. Всъщност мерките цялото време бяха много така гъвкави, много динамични, за да се следи ситуацията и те да бъдат адекватни на ситуацията. И мога да кажа, че всъщност Министерството на здравеопазване да прояви много голяма активност в това отношение. Сега заболеваемостта спада от доста време. Спада и вече е на много ниски нива. Което всъщност е много хубава новина, защото ако се върнем назад, през ноември предишните две години беше пика на COVID-вълните. Бяха най-тежките времена. Най-тежките времена беше ноември. Така че основания за оптимизъм има много големи. Сега, това е в момента ситуацията. Няма натиск върху здравната система, малък брой заболели. Всъщност страната вече е във фаза 0 по пандемичния план. Така че няма никакво основание всъщност министъра на здравеопазването да издава заповеди за ограничения. Но той към момента, всъщност единствената така задължителна мярка беше носенето на маски в болнични заведения. Сега, това обаче е много важна мярка, защото тя предпазва не само от COVID, но и от грип и от всички респираторни вируси. Така че тази мярка ще остане като указание към директорите чрез регионалните здравни инспекции, като мярка за ограничаване на острите респираторни заболявания. И като казахте другите заболявания, знаем сезонни грипове, има и нови щамове. Какво върлува в момента и от какво да се пазим? Да. Сега, най-общо, в момента сме в тенденция надолу за COVID-19, в тенденция нагоре след единичен верно случай, но ще станат вече скоро други единични ще се появат, тенденция нагоре за грип и едно доста високо ниво всъщност на разпространение на остри респираторни заболявания имаме в момента. А сега традиционно е нормално за този сезон и обикновено така до към края на годината и след това започва спад.
Не знаем, разбира се, за тази година как ще бъде. Това е един така комплекс от вируси, сред които основните, които всъщност доказваме в Националния център и потвърждаваме, са парагрипни и респираторно-синцитиални вируси, които засягат долните дихателни пътища, т.е. при тях е най-голям шанса за осложнения от пневмония и от засягане на други органи. Риновируси, които протичат по-леко, предимно при деца, и аденовируси, които така доста широко разпространение придобиха, с характерно за тях е засягане не само на респираторни епител, т.е. кашлица, хрема, но и на стомашно-чревния тракт, т.е. с гадене, повръщане или с разстройство. Но всичко това са сезонни състояния, които всяка година наблюдаваме и не би трябвало да будят особено притеснение у нас. На високо ниво са в момента и следиме така внимателно тяхното разпространение, възможно и на още по-високо ниво да се качат. И от другата страна всъщност е грипа, който сега започва. Единични случаи, вероятно импортирани, т.е. външни случаи ще доказваме, но постепенно ще засилва своето разпространение, съдейки по данните, които имаме от Западна Европа и от Северна Америка. Ще имаме ли спокойни коледни и новогодишни празници? Знаем също в предни години около тях имаше пик на заболеваемост, не само от COVID. И от самото струпване, пък и от събиране на много хора, както в търговски центрове, така и междусемейно. Накрая завършихме и започнахме януари всъщност с висока заболеваемост. Твърде вероятно е, ако сме неразумни, да допринесем за по-широкото разпространение на тези респираторни заболявания. И всъщност до голяма степен зависи от нашето поведение. От това, ако не се чувстваме добре, да не разпространяваме вирусите, да вземем мерки, да останем вкъщи, да носим маска, да си отделиме съдовете домакинските. И от друга страна, ако сме от позицията да се срещаме с такива хора, да стоим на разстояние и да носим маска, особено на закрити помещения. Защото грипът е първа ще се засилва, очакваме по-сериозна вълна спрямо предишните две години. Щамовете са включени във ваксината, тя ще ни пази, но все пак с носене на маска можем да предотвратим много заболявания. И острите респираторни, които са така на едно високо ниво, по-високо от миналата година, някак си като чили заеха мястото освободено от COVID. А по отношение на COVID, да, случаите са малко и намаляват, вероятно ще намаляват поне още 2-3 седмици или месец, но добиваш все по-широко разпространение един субвариант на Омикрон, BQ1 и BQ1.1. Тоест най-новите, нали така? Най-новите. Твърде широко разпространение доби, вече над 30% в Западна Европа, в някои от страните. Така че той ще даде неминуемо едно повишение на заболеваемостта, но не твърде голямо. Не голяма вълна, а известно повишение в рамките на тези ниски стойности. Всъщност, да ви попитам до каква степен, казахте в самото начало, изключително много спадат числата на заболеваемостта, но за COVID. Но всъщност до каква степен се тества? Защото тези времена на масовото тестване отминаха и колко скрити случаи има, знаем вече всички караме COVID доста по-леко. Абсолютно сте прав. Една голяма част от заболяванията остават скрити, защото по едни или други причини хората не искат да се афишират. Действително протича леко. Всъщност не стигнахме до там, че вероятно грипа е твърде вероятно да протича по-тежко, отколкото към момента COVID, леките заболявания. Което означава, че COVID вероятно е минал през по-голяма част от населението и вече караме COVID сравнително леко. Има достатъчно така, нали, и вакцинирани, и бустерирани, и смесено вече, и боледували, и бустерирани. И в същото време за грип се отвори една ниша на неимунно население, поради това, че нямаше широко разпространение през последните две години. И виждаме как всъщност грипа протича тежко, с осложнения, с миокардит, с нефрит, енцефалит и така нататък. Така че всъщност мерките, ограничаващи едното заболяване, ограничават и другото и трябва да сме разумни, за да се предпазим. Имунитетът ни, професор Христова, до каква степен се научихме да го поддържаме, да го развиваме, да приемаме повече добавки, витамини? Оказва ли това влияние в момента? С бавни стъпки и полека, но определено вървим в тази насока. След този голям урок, който ни даде COVID-19, разбрахме колко е важно всъщност имунитета ни да бъде в изправно, защото виждаме какво се случва.
И тук става дума не само за приемане на добавки, витамини, имуностимулатори. Тук става дума за ежедневната така грижа за имунната ни система, което означава един нормален режим на работа, на почивка, на така достатъчно време за релакс, така че имунната система да успее да навакса всички онези така удари, които и нанасяме с всички вируси, не само вируси, които я атакуват. И знаете, почивката и удачния режим липсват на голяма част от нас, така че трябва да се навакса с витамини. Ние трябва да се научим, така както има хигиена на мозъка. Той работи напрегнато, да кажем 20 минути, има нужда от 5 минути почивка. Отново работи. Този режим на по-дълъг период на работа и малък период на почивка трябва да се въведе, за да можем да функционираме по-устойчиво. И сега, след като казвате вече варианти грипови такива са по-опасни от самият COVID, какво да кажем за противогрипните ваксини, комбинираните такива, има ли интерес към тях? Трябва да ви кажа, че всяка година има все по-голям интерес към противогрипните ваксини. Извинете, че прекъсвам, за всички или за по-скоро за по-възрастни хора става дума? Предимно за по-възрастните, но на практика за всички. Хората се убедиха, че са ефикасни, че предпазват от осложнения. Интерес е все по-голям. Всяка година се купуват все повече дози противогрипна ваксина и те все не стигат. Така че отделно програмата, която националната програма, която осигурява безплатни ваксини за лицата над 65 години, също всяка година залага по-голям брой ваксини, съдейки от предишната година. И всъщност първо се покриват всички онези, които са се записали отрано и за тях са предвидени дози, но и резервните дози бързо свършват. Което показва едно повишаване на културата в българина. Което отчитаме като позитивно, но може би това е позитивен ефект от COVID-пандемията, нали така? И това до някъде е свързано с COVID-пандемията, с всички осложнения, които видяхме, но за това предупреждавам, че грипа дава не по-малко осложнения. И нека да поговорим и за тези осложнения. Постгрипни, наблюдават ли се вече нови, такива, които са били неизвестни до сега? И за някои хора това по-тежки ли са от пост-COVID симптомите? Сега, по отношение на грипа, ние сме съвсем в началото, тъй като доказахме първи случай тук преди 2 дни. Но грипа е с така много по-напред като разпространение. Първо в страните от Северна Америка, в Съединените щати и в Канада, където и процента положителни проби много бързо расте, но и в редица европейски страни, така южните предимно, но и в Обединеното кралство, където отчитат първо така по-широко епидемично разпространение на грип А, H3N2, който всъщност е грипа с най-много осложнения при деца до 3 години, въобще при малки деца и при възрастни над 65 години. Осложненията, които се съобщават, не са по-различни от предишни години, но е важно да се знае, че спадналия имунитет, нарастването на възприемчивото население води до по-голям шанс за осложнения, до по-голяма честота. А конкретно към пост-ковид симптомите, които знаете, бяха основна тема и все още са, откриват ли се нови състояния, които са по-отложени във времето от тези, за които говорихме в пика на COVID-пандемията? Изследванията продължават много интензивно върху пост-ковид осложненията и всъщност оказва се, че имат адитивен ефект, т.е. с натрупване. Т.е. всяко следващо заболяване от COVID повишава неимоверно шанса за осложнения и то за по-протрахирано протичане на тези осложнения. Т.е. ние може да си го караме леко един път, умерено тежко втори път. Ние не сме се възстановили напълно от първото, карайки второто, всъщност осложненията, тази протрахираност се натрупва към първото. Сега, осложненията тук са много. Така подлият момент на SARS-коронавирус е, че засяга ендотела. А ендотела е всъщност обвивката на малките съдове в всички органи и системи. И за това на практика няма орган или система, който да не се уврежда, който да не се засяга при COVID-19. Независимо от неговото протичане, от здравето на човека. Да, че при по-тежките случаи, разбира се, по-голям шанс, но има и много осложнения, дори
дори при по-леко протичане. И че тези осложнения, тези увреждания на ендотела остават продължително време и могат да генерират опасност месеци наред след това. А професор Христова, продължават ли тези осложнения да бъдат пряко зависими от хронични заболявания и състояния на човека прекарал COVID или вече можем да говорим и за универсални такива? Пряко зависими са от други придружаващи заболявания и за това всъщност винаги се извеждат като особено рискова група хората с придружаващи заболявания. И то през всичко на белите дробове, въобще на дихателна система и на сърдечно-съдовата система. Много осложнения дори са неспецифични. Говорихме за така наречената мозъчна мъгла, т.е. това затруднение в висшите функции на нервната система, в, да кажем, в концентрацията, в когнитивната сфера. Така че всъщност тепърва ще берем осложненията на COVID-19. Когнитивната мъгла може би е най-разпространеното, поне по мои лични наблюдения, като постсимптом от COVID, от прекарването на COVID. И в тази връзка сега, когато караме вируса по-леко, намалява ли и този симптом? Да, намалява като цяло просто защото по-рядко така се протичат тежко заболяванията, но не става нула. Риска продължава да стои. Да, намалява. И освен това, риска от това, че го караме няколко пъти, увеличава шанса за осложнение. Професор Христова, 2020 беше критична, 2021 беше критична. Тази година започна умерено критично, но завършва сякаш по-добре. Какви са поуките? Какво научихме през тази година в здравен план? Първо, като цяло, тенденцията е оптимистична. Много оптимистична. Просто преминахме така пика, преминахме тежкото и сега ще остава както след земетресение се появяват така с отслабване няколко по-малки вълни, така ще има периодично така с разреждане и с намаляване по-малки вълни. Ако, разбира се, не се случи нещо така по-малко вероятно, но т.е. ако не се появи нов вариант. Много ви благодаря, професор Ива Христова, с оптимистичен коментар върху здравната ситуация у нас, но да не забравяме, че в момента грипните състояния стават по-тежки от COVID, който за щастие премина през по-голяма част от нас. Сега, в края на този сегмент на предаването се насочваме към Велико Търново и към една ситуация, за която ви разказахме, вандалски акт, който поруга паметника Майка България и 89-годишният Гено Генов, който получи признание за това, което стори с паметника. Вижте! На връх деня на народните будители паметникът Майка България в Велико Търново осъмна без щик на един от войните. Поредният вандалски набег потресе хиляди хора, а в това време специалисти се заеха с нелеката задача да възстановят щетата. Това обаче се оказа изключително трудно, защото байонетът на опълченеца е от френска пушка Шапо, каквито почти не е имало в страната ни през 19 век. Много малко са в България екземплярите, които са се запазили до наши дни. Щикови може би има малко повече, но ето на в сбирката на регионалния музей, където имаме някъде около, може би около 1000 единици оръжия, хладни и огнестрелни, нямахме точно от пушка Шапо. И докато течаха проучванията, откъде и как може да бъде намерено такова оръжие, новината за поругания паметник достигнала и до 89-годишния Гено Генов, който живее в старческия дом в града. Повече от век семейството му пази точно такъв автентичен щик, който е бил на опълченец от рода му. Без да се замисли, дядо Гено веднага поиска от близките си да дарят ценната семейна реликва, за да бъде възстановен паметника. За самата мислех, че е турска, защото леко повита. Ама се оказа долу специалисти в музея, казват, че е френска. Мисля и се радвам, че там му е мястото на паметника. Да не стои в келера. Пуштика, дарен от дядо Гено, е отлят макет, който вече е монтиран на паметника. А оригиналът ще се съхранява в регионалния исторически музей в Велико Търново. С една дума, ценно и важно нещо за нашето историческо минало. Благодарение на благородния жест, ще може в бъдеще при ново, не дай се Боже, посегателство върху паметника да има готова отливка и да се реставрира бързо.
Жестът на дядо Ген отрогна хиляди хора. Той получи и най-високите отличия за патриотизъм и дарителство от община Велико Търново и от всички институции и дарители, които се грижат за съхранението и опазването на паметниците. Нека неговия пример да го следват повече родолюбци. И всички ние като родители трябва да възпитаваме нашите деца, да пазят онова, което е направено за поколения напред и най-вече да обичат своята история първо на града си, след това на България. Дядо Гено казва, че винаги е бил патриот и днес се просълзява, когато си спомня за своите предци, дали живота си за свободата и независимостта ни. Българио, за тебе те умрех. Една бе ти достойна за тях. И те достойни за теб, майко, бяха. И само името ти като мал бяха, умираха без страх. И сега към една интересна тема от научна гледна точка. Насочваме се към космоса, защото НАСА започна своето поетапно завръщане на Луната посредством мисията Артемис 1. С програмата Артемис 1 САЩ планира да върне американците на естествения земен спътник. Това да се случи до 2026 година, когато трябва там да кацнат и първата жена чернокож астронавт на страна, изобщо в света. Като от вчерашното историческо изстрелване зависи кога и дали този план ще се реализира. Припомняме, няколко несполучни опита имаше да излети тази ракета. Още през края на август започна всичко. След това имаше опит през септември и през ноември. В крайна сметка това се осъществи. И сега ще коментираме значението на тази мисия с Светослав Александров, администратор на сайта Cosmos.bg, както и автор на научно-популярни книги в областта. Здравейте! Здравейте! Господин Александров, толкова ли е голямо наистина това събитие или просто заради многото отлагания се получи ефекта на барабанения звън и тръпнахме в нетърпение, кога Артемис едно ще поеме своя път? Отлагането не е нещо безпрецедентно. Такива отлагания се случват в космонавтика доста често. Когато четем за първите мисии до Луната, нещата изглеждат много лесно, защото вече сме ги прочели в учебниците. Но и тогава имало отлагания. Първата мисия от програмата Apollo с тежката ракета Сатурн 5 е стояла с месеци на стартовата площадка, без да има възможност да излети. Буквално, ако не се лъжи, около 11 месеца отлагания. Така че самия факт, че от новата ракета Space Launch System, която е част от програмата Артемис, от август до сега, това е сравнително дребно отлагане на фона от това, което е било през 60-те години. Отлаганията са нормални и е по-добре да ги има, вместо да имаме взрив на стартовата площадка. Да, вчера, на 16-ти, всичко мина наред. Ракета беше напълнена с гориво, имаше някои дреболи, разбира се, и имаше едно безупречно изстрелване и правилното вмъкване на кораба Орион към нашия естествен спътник. И какво е всъщност голямото значение и от научна гледна точка, и от гледна точка на космическата наука, на астрономията от това? Какво следва тук насетне? Ние се завръщаме на Луната по по-различен начин, отколкото е било през 60-те години. Да, това е първият изпитателен полет на кораб, който ще може да превозва астронавти до Луната. Но освен това, на борда на тази мисия, и за това рядко се говори, има 10 вторични мисии. Някои от тях са свързани с изучаването на Луната, друга от тях с изучаването на астероид. А една от тях е изключително интересна от научна гледна точка, защото макар и на тази първа мисия, Артемис 1, да няма хора на борда на кораба, има биологични обекти, които са към една така вторична мисия. Тя се нарича BioSentinel. Това са дрожди и тя ще лети далеч от системата Земя-Луна. Тоест, сега за пръв път, и по-точно вчера, излетяха земни организми, които ще се отдалечат далече от системата Земя-Луна. Защото на времето Съветския съюз са изпращали костенурки в околоното пространство, американски астронавти кацнаха на Луната. 2019 година имахме, китайците отгледаха растения на обратната страна на Луната, но до сега земен биологичен организъм не се отдалечавал по-далече от Луната. И сега това ще се промени за пръв път. За пръв път организми напускат орбитът на Луната, така че това е един от научните експерименти, които чакам с голямо нетърпение. И всъщност какво се
очаква? Ще се наблюдава развитието на тези дрожди, казахте, да, отдалечавайки се от земята. Ще бъде наблюдавано то. Какви изводи очаквате вие, защото имате всъщност експертиза и в тази област? Да, да, аз съм биолог, доктор в областта. Да. Очакваме да научим как точно радиацията в междупланетното пространство влияе върху репарационните системи на ДНК на тези дрожди, наричащи се хромица сервизия. И всъщност, нали, идеята е, че има много рискове по време на дългосрочни мисии. Ние говорим не просто за няколко дена престой на лунната повърхност, както е било по времето на Або. Говорим за изграждане на лунни бази, на мисии до Марс. И в такъв случай, при тези дългомесечни мисии, космическата радиация ще бъде основен риск, така че това ще бъде основна задача на тази вторична мисия. Всъщност, именно това ли цели тази вторична мисия с биологична насоченост, да ни даде повече информация за влиянието на радиацията и други влияния на космоса, за евентуалните бъдещи човешки дълги пътувания в космоса? Да, и все пак нека не забравяме, че това е само една от 10 вторични мисии. Тези 10 вторични мисии не са основни за успеха на мисията Артемис, защото дори някой от тях да се провали. Основната задача, все пак, е тестването на кораба Орион и неговото обиколката около Луната и завръщането на Земята, което се очаква някъде през декември, някъде около 11 декември. А преди това, на 22 ноември, очакваме той да пристигне в околности на Луната, в лунна орбита. Така че... Тоест, колко време се пътува до Луната? Колко е това? 7 дни ли са? Много зависи, разбира се, от траекторията, която е подбрана. Да, около седмица отнема пътешествието до Луната. Минимум 3-4 дни, около седмица. Но имаше и други мисии. Една от тях беше изстреляна през това лято. Реално тази мисия, която ние вчера наблюдахме, беше втората мисия на НАСА, изстреляна към Луната през тази година. Първата мисия беше изстреляна през месец юни. И тя пътуваше доста дълго. В края на юни пристигна около Луната в орбита едва преди 3-4 дни. Мисията се нарича Кепстоун. И идеята на тази мисия е да тества дали космическия апарат може да работи в една конкретна орбита. Тя се нарича почти праволинейна ореолна орбита. Много е техническо названието, но хората биха могли да знаят, че в тази орбита не се налага да се използва много гориво. Така че се счита, че следващата орбитална станция, която ще бъде изградена, ще бъде именно в тази орбита. Дали това е възможно, именно се проверява посредством тази мисия, която беше изстреляна през месец юни. И тя вече пристигна в орбита около Луната, така че вчерашното изстрелване беше втората мисия, но вече първата до Луната с кораба, който може да превозва хора. Откакто започнахме разговора си, господин Александров, ми е на езика да ви задам този конспиративен въпрос. Знаете всички митове и легенди за тъмната част на Луната. Какво има там? Има ли нещо там изобщо? Китайците вече каснаха на обратната страна. Тук може би конкретно да напомним, че само понятие тъмна страна е неточно. По-скоро срещу положната на Слънцето. Да, точно така. Срещу положната, която не се вижда от Земята, обаче и тя е осветена. От други звезди. Да. Тя е осветена и от Слънцето. Там също може да се каца, да се работи с луноход, който използва слънчеви панели. Точно такъв беше китайският луноход Юту, който кацна през 2019 година. Така че там може да се каца, може да се работи. И дори НАСА има план за изграждането на един голям космически телескоп, радиотелескоп, който да бъде защитен от радиофона на Земята, защото тук имаме радиотелевизия, нали? Тези влияния малко или много пречат на астрономическите наблюдения, но ако този телескоп бъде изграден, той ще бъде изграден в кратер и ще може да се провеждат интересни радиоастрономически наблюдения от това място. Кога се очаква това да се случи? Звучи доста мащабно. Да, то е малко в по-малко по-далечна перспектива. Не веднага, сега в краткосрочен план. Говорим за завръщането на хора на Луната 2024-2026 година. Първо обиков, след това с хората. Говорим за малко по-дългосрочен план. И нека да не забравяме, че тази година вече има целият фокус е върху телескопа Джеймс Уеб,
който започна да наблюдава нощното небе с безпрецедентна резолюция и в уникална възможност в инфрачервения диапазон, което не беше възможно. Предишните инфрачервени телескопи бяха доста по... не бяха толкова мощни. Така че да сега фокусът е върху това, но говорим за нещо, което е в по-далечно бъдеще. Много ви благодаря за този разговор, Светослав Александров, администратор на сайта Космос.бг, с коментар върху мисията Артемис 1, която вчера успешно отпътува от Земята. Сега по естествен път от тази тема преливаме към 100% будни и това, което Стефан и Мария ще ни покажат и днес. Здравейте! Внимание, внимание, казваме. Ние за младите шофьори ще си говорим в началото на предаването и ще разискваме дали са достатъчно добре подготвени младите водачи. Абсолютно вярно и необходима тема. След това, разбира се, какво да очакваме на световното в Катар. Точно така. Спомени от парк Де Пренс от 17 ноември 1993 година. Една страхотна дата за българския футбол. Помните, една знаменита фраза беше изречена. Да видим колко от нашите си спомнят. В нашото студио днес, Мария, освен така ще празнуваме, ще имаме 120 години духов оркестър Перник. Абсолютно страшно много хора, перничани на живо. Знаете какво казвате? Даже влизат сега в студиото, ти не можеш да ги видиш. Също така в минутите... Ето ги, браво колеги, че ги включихте. Също така да не пропуснем минутите за кино с Павел Владимиров. Една премиера на меню. Юто ще направи той. И накрая, може би ще завършим с нещо подходящо, като за нашата възраст. Криоконсервация, дали е иновация или от миналото, или поглед в бъдещето. И най-накрая, разбира се, ще се разходим до най-стария солодобивен център в Европа, в Провадия. Ами, това е от нас. Ами, за пореден път доказвате прякора, който ви измислих. Мисля, че тогава Стефан беше в село и може би не го е чул, но гурутата на лайфстайла, така че с удоволствие ще ви гледаме след минути. С това свършва и нашата програма. Ще се видим утре отново в 5.55. Останете с 100% будни. Довиждане!